Добро утро! Денят започва в 5.55 с мен Христина Христова и с Симеон Иванов. Новините и коментарите по тях. Първи сме. Ето, накратко акцентите ни. Събирали си държавата приходите, ДДС, акцизи, деклариране и проверки. Ще питаме с работата на приходите агенции, отговарят техните шефове. Тук ще бъдат Борис Михайлов, шефът на НАП, и Павел Геренски, директорът на агенция Митници. Не пропускайте този разговор, който не се случва всеки ден в ефира. След 8 и двамата ще бъдат тук. И главният секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров, също ще ни гостува. Плашат ли се с акции купувачите и продавачите на гласове дни преди изборите? Новите схеми за нелегални мигранти и трусовете в системата. Все неща, за които ще говорим след 8.30. И като казахме избори, днес ще питаме кандидатите за депутати, ще имаме предизборни интервюта. С кого? Гледайте ни и ще разберете. Ще разберете и какво още сме подготвили в предаването сега от Симеон. Добро утро! Добро утро, Христиан. Добро утро и нашите първи зрители. Не се ни очаква специален ефир, защото имаме още теми, които са изключително актуални и навременни, както се казва. Вечната тема за правосъдната реформа. Несъгласие от страна на части от неправителствения сектор с предложенията на служебния министър Крум Зарков. Що е то концепцията съдебна реформа, абсолютно належаща и дълбоко закъсняла или объркана и опасна за гражданското общество? Това ще коментираме с Мария Карагьозова и Арман Бабикян. И като говорим за съдебна власт, годишният доклад за човешките права на Държавния департамент на щатите извежда на план именно тази тема, съдебната власт, както проблемите с нейните функции по-точно, както и безнаказана корупция, произволни арести, дискриминация, проблеми с малцинствата и медиите и редица още неща, които не звучат нови за нас, но какво означава споменаването им във Вашингтон? Ще ни гостува Елена Поп-Тодорова, а в нашата анкета, във връзка с участието на главния секретар на МВР Петър Тодоров, ви питаме, трябват ли по-сериозни санкции за купуването и продаването на гласове, или отново си говорим само за увеличаване на наказанията, но няма реална ефективност? Само да подчертавам, че повечето се разминават с споразумения. Защо е така? Също ще питаме малко по-късно. И двете неща са престъпления. И купуването, и продаването на гласове. Не случайно се казва преди всеки предизборен клип или изява. Какво в новините? Румене, добро утро. Добро утро. Днес е последният ден от триденното посещение на китайския лидер Си Цзинпин в Русия. Очаква се обаче той да проведе и телефонен разговор с украинският президент Володимир Зеленски. Иначе най-малко 9 души са загинали след силното земетресение в части от Пакистан и Афганистан. Снощи сред загиналите има и деца. Земетресението е с магнитуд 6,5 с епицентър в планинската верига Хиндукуш и удари около 22 часа местно време, като принуди хората да напуснат домовете си. Трусът е бил с дълбочина 187 км, съобщи се измологичният център на Съединените американски щати. У нас служебният кабинет трябва да приеме увеличението на парите за командировките. Подробностите след секунди в новините. Благодаря ти, Деси. Добро утро. Каква е спорта? Добро утро. Тема номер едно ще бъде баскетбола, защото Александър Везенков и Олимпиакос отново са на върха и в гръцката баскетболна лига, и в Евролигата. Ще си говорим и за български баскетбол, защото вчера се изиграха любопитни двубои, като станаха ясни и полуфиналистите в турнира за купата на България. Това са ЦСКА, Левски, Балкан и Черноморец. Няма да пропуснем и футбола, защото предстоят евроквалификации. За България първият матч ще бъде срещу Черна гора, а от БНТ се свързахме специално с бившия вратар на Левски и настоящ такъв на Черна гора, Милан Мятович, който сподели очакванията си за развитието на групата. Ще обърнем внимание на социалните мрежи, като акцент ще бъдат Лионел Меси и Елин Холанд. Благодаря ти, Павлета, добро утро. Ще продължи ли да вали? Добро утро. Да, през изминалата нощ валежите обхванаха почти цялата страна, като по-интензивни бяха на места в Западна и Централна България. Днес през деня валежите от Запад обаче постепенно ще започнат да спират, но все още остава в сила предупреждение за възможни локални количества до около 35 литра на квадратен метър в областите, които виждате на екрана, Велико Търново, Габрово, Ловеч, Стара Загора, Пловдив, Кърджали, Пазарджик и София област. Ще вали ли в близките дни? Вижте сега. Здравейте! Днес облачността над страната ще се задържи значително, но валежите ще отслабват и спират най-късно по Черноморието.
Предупреждение за възможни локални количества до около 35 литра на квадратен метър, обаче остава в сила в няколко области от Западна и Централна България, както видяхте и преди малко. През деня ще бъде ветровито и съществено по-хладно, с максимални температури от 9 градуса на северо-исток до около 14-15 градуса на юго-запад. В планините днес ще бъде много ветровито, с умерен по билата временно силен вятър с посока от север-северо-исток. Ще бъде облачно и извалежи, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 1800 метра. В четвъртък ще превалява все още в източна България, но през деня облачността навсякъде ще намалее и през следващите дни ще преобладава слънчево време с повече облаци и локални превалявания в събота. След временно понижение температурите отново ще се повишават. Това е прогнозата за времето. Следват новините с Румен Йовчев. Има ли проблем с приходите на държавата и какви мерки предприема властта за повишаване на събираемостта? Ексклузивно директорите на НАП и агенция Митници Борис Михайлов и Павел Геренски. За новите схеми за купуване на гласове, инцидентите с мигранти и мерките срещу войната на пътя, гостува главният секретар на МВР Петър Тодоров. Какви са посланията за България след критичния доклад на Държавния департамент на Съединените щати? Анализ на Елена Поп-Тодорова. Това и още сме ви подготвили днес в ефира, уважаеми зрители. Разбира се, анкетата е мястото, което може да кажете и вашето мнение на Facebook страницата на предаването или само като гласувате. Сканирате QR-кода, който ще виждате през цялото време на екрана си и отговаряте на днешния ни въпрос, който въпрос ще зададем и на главния секретар на МВР. Питаме ви, трябва ли да се увеличат наказанията за купуването и продаването на гласове? Отваряме една скоба. Оказва се, че много дори от задържаните в момента при акции с стари познайници на полицията, които са се разминали в предишни подобни ситуации с споразумения. Убеден съм, че ако сега имаме адвокат в студиото, ще ни обясни, че не наказанията и техният прак и това колко са високия ключа, а именно в тяхното ефективно прилагане. Но друга тема, която винаги се замислям, когато говорим за купуване и продаване на гласове, защо казваме е престъпление, а не са престъпления. Винаги съм се питал. Защото по закон е така. Някога... Тоест, някой написал закона грешно, точно така. Точно така. Някой е вкарал в закона това изречение, че е престъпление и оттам нататък по задължение на всеки избирателна комисия се изговаря така, както е по закон, Симеоне. Това е положението. Аз си мислех, че от благозвучие, както в стихотворната форма, която можем да нарушаваме някои определени граматически правила, но явно не това е проблема. Не. И купуването, и продаването са престъпления, така че да си го кажем отново. Интересно ни е мнението ви, уважаеми зрители, така че пишете ни. Ще започнем сега обзора на темите по света и у нас с нещо друго, което също естествено е в фокуса и на медийното, на общественото внимание и от всички нас като потребители. Ще говорим за цените. Ръстът при тях на храните, особено необосновано висок. Може да има и тайни договорки. Това е заключението на Комисията за защита на конкуренцията след направени внезапни проверки в търговски вериги. Комисията е влязла в офисите на търговските вериги, производителите и техните сдружения. Оттам са иззети документи, кореспонденция, ето и заключенията. След сравнителен анализ на разходите на участниците във веригата на доставки, от Комисията за защита на конкуренцията посочват, че има обосновано съмнение за незаконосъобразни практики. В това число са и големите търговски вериги. От регулатора посочват, че не изключват да има прикрити договорки, ограничаващи конкуренцията. Според Асоциация Активни потребители, регулаторът е закъснял. Важно е, че КЗК се намесва, въпреки и това е резултат от все пак вече продължаващия повече от месец дебат в обществото. Лошото е, че до сега правителството по никакъв начин не положи усилие да включи КЗК в тази борба, нито дори не сме чули нито за диалог, нито някакъв вид сътрудничество. Сред проверяваните е и Асоциацията на млекопреработвателите. Беше абсолютно изненадващо. И друг път сме имали проверки на една от агенция от Комисия по защита на конкуренцията, както и от агенция по храните, така и от други контролни органи. Винаги първо се обаждаме. И за мен е възникал въпрос, дали това не е някаква
как да кажа, бих употребил думичката поръчкова процедура, която да е в резултат на това, че ние преди 2-3 седмици влезахме и откровени и точно казахме истината за положението с инфлационния натиск върху цените. До момента не съм убеден, че това е една чисто държавна политика. Може би има някаква ответна реакция от страна на някои от търговците. Не мога да съм сигурен. От комисията ще проверяват допълнително за непазарни практики, които да водят до завишаване на цените, като например картелни споразумения или за господстващо положение. Хоризонталните споразумения са познати най-често с наименованието картел. Това са договорености между конкуренти, които целят да намалят конкуренцията между тях и да използват съгласувани практики. Докато по вертикала, там неразрешените практики най-често се получават заради злоупотреба с доминиращо или господстващо положение. Подобни практики водят до нарушения на конкурентното законодателство, високи цени и влошени условия за търговия. Освен високите цени на хранителните продукти, от което знаете от повече от месец насам, се извършват проверки, акции и кампании от страна на служебният кабинет. Друга изключително важна и актуална тема през миналата седмица се превърнаха държавните финанси, след това, което се случи миналата сряда и апокалиптичните заглавия и предположения на някои. Няколко пъти бяха разсеяни съмненията, че са в опасност финансите на държавата. В крайна сметка това направи вчера и президентът, коментирайки ги, като спомена, че са абсолютни спекулации и твърденията, че заплати и пенсии може да бъдат намалени. Естествено, тази тема влезе в политическото говорене в предизборната кампания. Кой как разбра доклада на финансовото министерство и думите на финансовия министър и нещо повече. Кой как прави сметките с приходите на държавата. Основна тема в днешното ни предаване, уважаеми зрители, в 8 ексклузивно ще съберем двамата души, които могат да отговорят на този въпрос. Шефа на НАП и шефа на митниците. Защото наистина това също се превърна в различна трактовка. Колко милиони липсват, защо липсват, къде са те, има ли обосновка? Има ли, че дърнат някои фирми, както чухме от някои политически представители, умишлено внасят ли те по-малко ДДС и данъци, повече или по-малко са приходите в държавата. Статистиката, която е публична, показва, че са повече, но ще говорим с цифри, ще намесим инфлацията, вноса и редица други процеси след 8, както казахме. При всичко обаче, предлагам ви сега да чуете какво каза президента по тема финанси вчера. Финансовото министерство държи стабилни държавните финанси. Да го поздравя за това, че осигури рекордна събираемост, че гарантира ежегодно нарастване на пенсии и на заплати. И категорични спекулации са, че ще има орязване на заплати и на пенсии. Категорични спекулации са, че ще има промяна на курса налева спрямо еврото и че тук ще има някакви нови заеми от Международния валутен фонд. Аз очаквам отговорно отношение към финансите на държавата. Очаквам и в бюджета, който ще бъде представен и който ще бъде прият от Народното събрание, да има основен ангажимент към покупателната способност на българските граждани с оглед на най-уязвимите слоя на населението, към успешното развитие на българската икономика и в същото време да се избегне въвличането на страната в дългова спирала. Освен важните финансови теми, президента коментира и всичко друго актуално на дневния ред на страната. Една от темите, които разбуни духовете, така да се каже, и неговите коментари касаят това, че България няма да предостави на Украйна своите изтребители, нито своите зенитно-ракетни комплекси, нито танкове или БТР-и. Редно е според президента партиите, които са за това, да отстояват своята позиция, да я обявят официално и същевременно да обявят, да се разбере кои са тези, които са част от решението, което може да бъде мирно. И още една официална позиция очаква президента да чуе от партиите в предизборната кампания, а именно, що се отнася до правосъдната реформа. Румен Радев смята, че България има нужда от такава пълноценна правосъдна реформа, с която да се ангажират всички политически партии. Той очаква новия парламент да приеме и предложените от служебното правителство промени в законодателството, които ще бъдат внесени в Народното събрание за втори път. Една правосъдна реформа, която
която да изключва както произволните арести, така и избирателното правосъдие, така и бягството от справедливост, липсата на наказания. Всъщност всичко това в контекста, разбира се, на въпросният доклад на Държавния департамент на Щатите, който посочва всички тези сфери, както и медиите, както и отношението към малцинствата у нас, като проблемни. Ще го коментираме малко преди 9 с Елена Поптодорова в въпросния доклад, но сега обратно и още към това, което спомена вчера президента. Да, всъщност този доклад е много важен, защото той се коментира и от политиците, разбира се, и от президента. Ще го коментираме и ние днес в предаването с основните изводи, които не чуваме за първи път, но това, което тепърва също трябва да бъде направено. Сега, към една друга тема, която също днес ще е една от основните, които ще видите, уважаеми зрители. Ако бъдете с нас, около 8.30 тук ще бъде главният секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров, за да си говорим за всичко това, което се случва в сектор сигурност. Но и един важен детайл очакваме от него, защото МВР вчера отказа да коментира и да изнесе подробности по този казус, но ние пък ще го питаме. Става дума за една намерена картина. Платно на световно известния художник Джаксън Полък, което платно беше открито в България при операция на ГД Боб. От МВР, както казахме, потвърдиха за тази операция, но отказаха подробности. Според публикации в гръцки медии, разследването е започнало в Атина за трафик на крадени произведения на изкуството и вече има трима задържани там. У нас е задържан един българин, а от прокуратурата съобщиха, че разследването е започнало на 18 февруари. Първоначалното заключение на експертите, че картината би могла да бъде автентична. Да, други казаха, че категорично може би е такава, но ще попитаме малко по-късно, както разбрахте, и главният секретар за тази акция, пък тепърва и от експертите ще разбираме повече за картината. Слагаме точка тук на обобщението на темите по света и у нас, след малко още разкази и от нашите репортери. Време е сега да погледнем към прогнозата с Павлета Терзийска. Добро утро. През изминалата нощ на много места в страната имаше валежи от дъжд, като измерените количества са между 1 и 10 литра на квадратен метър, във Враца 14, а в столицата 7 литра. Днес облачността ще остане значителна, но от запад валежите ще отслабват, след обяд ще спират. Най-късно това ще се случи в източните райони от страната. Предупреждение за възможни локални количества до около 35 литра на квадратен метър е обявено в областите Велико Търново, Габрово, Ловеч, Стара Загора, Пловдив, Кърджали, Пазарджик и София област. През деня ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-исток. Дневните температури ще се понижат и максималните ще са предимно между 9 и 14 градуса. В София около 11. В момента температурата в столицата е около 7 градуса. В останалата част от страната температурите са между 6 и 10 градуса. Планините ще бъде облачно с валежи от сняг под 1800 метра от дъжд. Ще духа умерен по високите открити части до силен вятър от север-северо-исток. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде 5 градуса, на 2000 метра около минус 1. Към 6 часа тази сутрин температурата на връх Мусала е минус 6 градуса. Утре от запад облачността ще се разкъсва и намалява, но преди обяд над източните райони ще бъде все още значителна и на отделни места там ще превалява. Сутринта ще бъде хладно, с минимални температури предимно между 1 и 6 градуса, а в отделни котловини и с намалена видимост. През деня ще се затопли и максималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса. В петък ще е предимно слънчево, почти тихо и сутринта на места в низините видимостта ще е намалена. Затоплянето ще продължи. В събота облачността ще се увеличи и на места, главно в Южна България, ще превали дъжд. А в неделя облаците бързо ще намалеят, слънцето ще се покаже, вятърът ще отслабне и температурите ще се задържат високи. Такава е прогнозата за времето. Предаването продължава сега отново с Христина Христова и Симеон Иванов. И така.
така, уважаеми зрители. Да видим първите гласували в нашата анкета, предлагам сега. Първите резултати на въпроса. Трябват ли по-сериозни наказания за търговията с гласове? 86% от вас отговарят с да, 14% отговарят с не. Видяха част от коментарите в Facebook страницата на предаването по тази тема. Има хора, които предлагат наказания, не говорим само за затвор, наказания за самите партии също. Тоест, ако се докаже, че някоя партия е участвала в подобна търговия, тя да не участва никога повече на избори, хората, за които са се купували гласове, също никога до живот да имат право да участват втори път в листи, каквито и да било листи. Така че това са едни кардинални мерки, но се замислих дали пък наистина не трябва да се случи нещо подобно, за да се спре. Защото сега ти ще кажеш за търсенето и предлагането, но ако се спре с предлагането, може би ще се ограничи и тази порочна практика. Има хора, които наистина за 50 лева си продават гласа. Факт, макар че не е много ясно доколко трябва да коментираме тази тема буквално две седмици преди изборите, вече и за повече, доколкото разбрахме, мизата се е вдигнала. Но отделно по наказанията и по другите теми, хубаво е да не залитаме в твърде крайни и радикални предложения. Не можем да разберем наистина коя партия точно е решила да купува гласове. Това много трудно се доказва. Не можем или пък, да се стига до край. Може да бъде напетнена, да кажем. Да бъде, така да се каже, да бъдат подхвърлени доказателства за това. Дори лишените от право на свобода, когато изтърпат своето наказание, мисля, че могат да се върнат към избирателни права. Така че тези, които купуват и продават, е хубаво някой ден, след като бъдат хванати отново, да могат да гласуват, след като са реабилитирани. Не да гласуват, да участват, имам предвид като кандидат депутати. То поне такова предложение беше. Това звучи резонно, съвсем като резонно. Като кандидат депутати и партията да не може да участва на изборите. Те да си гласуват като граждани. Знаеш ли, много е хубаво. Ето заради това адвокатите и юристите пишат законите на страната, а не хора като нас, журналистите или като тези, които коментират във Фейсбук, така че да им оставим тази чест, да се доверяваме изцяло на тяхната експертност и да погледнем уверено към социалните мрежи. Да, към експертно в кавички шофиране с това ще започнем. Не знам с какво самочувствие продължават наистина някои хора да са по пътищата. Тема, която между другото ще засегнем с главния секретар на МВР, що се отнася и до акциите, които целят ограничаване на така наречените джигити по българските пътища. Само, че преминаването на червено, засичането, това са си все неща, които вече ние приемаме като част от ежедневието си. Това се случва в Бургас, което ви показваме в момента. Няма да казваме марката на автомобила. Може би това няма абсолютно никакво значение. Все пак автомобил се шофира от човек. Коментирали сме, че има взаимовръзка между произхода на колата, нейната психологическа сума и не само психологическа, буквално корелация, както се казва. Но очакваме да видим тежкото нарушение от шофьора с въпросната металик кола. Може би ставаше дума за смяната на лентите. Мисля, че беше по-рано да, ситуацията. Да, точно така. Мина на червено, смени ленти и мина на абсолютно на червено, не на жълто, на червено, така че... Някой казва бледо-розово. Пак със усмивка го казвам, да. Нищо ново под слънцето. Продължаваме да показваме такива случки с целта просто да има обществено порицание, нали така? Най-малкото. Най-малкото, защото той ще се отнесе сигурно паричната глоба, но понякога се стига до много сериозни инциденти. Да, видеорегистраторите също е тема, която си заслужава да се коментира, отколко могат да бъдат и трябва да бъдат използвани. Както виждаме, от тази гледна точка е много хубаво да бъдат използвани. Използват ги пред застрахователите, доколкото знам и съм чувал. Не знам обаче дали всички ги приемат. Но продължаваме с други интересни постове от социалните мрежи. Велико Търново. Анелия Вълкова. Оградата на средно училище Емилиан Станев. Поезия от известни български поети, написана на ръка от малки до големи. Цветно, емоционално и вдъхновяващо посрещане на пролетта. Посрещане, защото това е Фейсбук пост от вчера, която беше първия ден на пролетта. Много хубава инициатива. Наистина, надяваме се, че децата не само са написали тези стихове, ами ги знаят. И са ги осмислили, сега кажи. Точно така. Много е хубаво и за тях самите, и за всички, които преминават оттам. Както виждате, направило е впечатление. Сега дано подобно нещо се случи някъде другаде. Показвам един добър пример, който може да бъде заразителен, надявам се. Заразен, извинявам се. Дано да бъде така. Представям си, ще бъде прекрасно, ако бъдат облепени в фолио, поставени в нещо, което да ги защити.
защитава от дъжда, за да могат да прекарат повече време на тази ограда, да не бъде просто, да не бъде просто временно явление. Не трябва да бъде, Симеоне, ти го знаеш много добре, защото си кавалер, временно явление и добрия жест. Кавалерското отношение, добрия жест. Аз не знам защо се реших, че от мъж, може би е логично да бъде така. Следващата социална мрежа, колеги, за да не ме гледа толкова странно Симеон, защо го казвам. Браво, рядък и ценен жест, пише Стефан Василев, а дано да не е толкова рядък. Аз обичам да поставям всичко под съмнение. Може господина много, много тежко да е сгафил и съгрешил и това да е опит да се извини. Да, хубава постъпка е, ако е без повод или просто с така от добри чувства, невероятно кавалерство. Ако говорим за тежка грешка някъде във взаимоотношенията им, да, пак е хубава джентълменска постъпка. Със сигурност. Точно така. Квартал Надежда, само да кажем, се разиграва този сюжет, който... Има и нещо под букет, извинявай, че те прекъсвам, може би има малък подарък. Е, това би било прекрасно, само да не е много и... Бомбон. Да. Може и да са бомбони. Бомбони, да, и букет. Наистина голям романтик. Поздравления за господина. Колко хубаво така да си видиш автомобила с едно цвете. Защо не? Да. Така, продължаваме нататък. Вече с... Размечтали се, извинявай. Винаги с нещо хубаво човек. Така, или си припомня нещо, или пък му се иска да му се случи. Хубаво, да. Сега да погледнем към нещо не толкова хубаво. Хайде, приземиме. Виждам, че искаш. Обратно към реалността, обратно към настоящето и към любимите ни бокуци. Ох, колко хубаво. Велико Търново, Петя Енчева, градинката пред така наречения вече младежки, пионерски дом. Да, тя пише за хора, които си пият бирата. На хубаво време не си почистват бокуците, оставят ги така. И разбира се, вечното негодование. Защо в чужбина не правят така същите тези хора? Аз ще ти кажа после защо. Кажи ми. Не, после. Аз нямам какво да коментирам. Това е нещо, което е абсолютно недопустимо. Аз наистина не знам какво още може да се каже, какво още може да се направи от институциите. Дали проблема се е корени първо в семейството, според мен, да. И от личния пример. Казвала съм го много пъти. В крайна сметка, първите 7, казваш. Да. В крайна сметка обаче продължаваме да се натъкваме нещо подобно. И тук пак ще кажеш, трябва да се внимава с глобите и глобите ли са решението или тяхното изпълнение. Но според мен наистина тогава, когато глобите се увеличат за подобно нещо, ще се оправят и нещата. Аз щях да... Глобите със сигурност, видеонаблюдението, мерките, преследването са част от решението. Щях да кажа отново за теорията на счупения прозорец. Тоест, когато останат бокуци на улицата, когато имаш замърсена среда, доста по-вероятно тя да става все по-замърсена. И обратното, когато е чисто, тези, които обичат да замърсяват, нямат стимула да го направят. Но наистина е интересна съпоставката, че същите хора с хулиганско поведение у нас, които се склони да чупат или да хвърлят отпадъци не само сред природата, в градовете, не го правят в чужбина. Там са доста възпитани люде. Да, и може би по-възпитано и шофират. Със сигурност също средата потиква към това да се шофира по-възпитано. Да, всеки, който преминава по околовръстното в района на включването и в Симеоновско шосе, и по-късно и в булевард Черни връх на Кръговото, се натъква на какви ли не конфликтни ситуации. Това от вчера Десислав Лозанов, околовръстното преди Симеоново, е неговата снимка. 4 автомобила, доколкото се спомням, да, и толкова виждам, катастрофираха с материални щети. Надяваме се, че няма сериозно пострадали. Някои ще кажат, конфликтно е мястото. При всички положения обаче, ако се спазват правилата за движение и ако шофьорите бъдат толерантни един към друг, съм сигурна, че няма да се натъкваме на подобни неща. Да се надяваме, наистина, че няма тежко... Не гледай следващата мрежа, Христина. Да се надяваме, че няма тежко пострадали. Един автомобил беше така доста сериозно ударен. Задното окачване го нямаше сега. Нещо, което някои колеги коментираха като селфи на Христина, но не е точно така, предупреждавам ви. Не е тя на снимката. Близко е. Какво да ви кажа? Асен Иванов показва в Панчарево една пепелянка. Това е общо взето казуса. Пепелянка казваш. Да, да. Тази неделя е вие. Аз не съм била, само да кажа, неделя, на неделя не беше ли на планина точно? Не, не съм била на Панчарево в неделя. Но пък е един сигнал и за мен самата да внимавам със себе подобни там.
Себеподобните е добре казано, защото стигнахме до извода, че според китайския зодиакален знак си Земя, така ли беше? Но не, заек. Зайче съм по китайския календар. Ти реши, че съм Земя. Не знам защо така. Първа асоциация, нали знаеш? Да. Първосигнално действа понякога човешкото съзнание, човешкия мозък. Да. Сега още животински теми. Един гларус или чайка, тук някой морски да ми обясни. Чайка май, не знам. Ами Силвия Йоргакиева е публикувала тази снимка без обяснение, само с едно сърчице. Според нашия редактор е гларус. И според Людмила Юровска от коментарите е гларус. Да. Моля да ни извинят всички живеещи по Черноморското крайбрежие. Редно е да ги познаваме по принцип, след като всяка година сме на родното Черноморие. Но случва се и това понякога да не можем да ги различим. Така. Хайде с едно такова пролетно настроение да завършим. Даже лято, като е от Варна и се размещахме за лято. Имаме си гларуси и чайки вече в София поради различни водоеми, а и не само. Изключително приспособими птици. Не знам дали си ги чувала. Около сега... Дружба съм ги виждала аз. Около Дружба и аз съм чувала, че има. И ако трябва да ти върна жеста, бих казал, че това е твоя снимка всъщност. Гларус ли? Така, слагаме точка тук, за да не продължим на този разговор, че не знам къде ще стигнем, а време за спорт след малко. Сме наживо все пак, нали? Да, в ефир. Да. Деси ни чака, усмихва се, така че останете с нас. Има ли проблем с приходите на държавата и какви мерки предприема властта за повишаване на събираемостта? Ексклузивно директорите на НАП и агенция Митници Борис Михайлов и Павел Геренски. За новите схеми за купуване на гласове, инцидентите с мигранти и мерките срещу войната на пътя. Гостува главният секретар на МВР Петър Тодоров. Какви са посланията за България след критичния доклад на Държавния департамент на Съединените щати? Анализ на Елена Поп-Тодорова. Живеем във времена с много стрес и обездвижване. Това води до двигателни проблеми. Решението би могла да бъде и йога практиката. Живеем и в шумни времена с сериозно шумово замърсяване и за това трябва да се прочистваме в това отношение. Не само с хубава музика, с подходящи, специално подбрани звуци. Обединяваме тези две теми с Драгостина Гранчарова, която е йога инструктор и посрещаме в студиото ни с очакване да впрегнем всички тези купи, които ни донесохте. Здравейте, добро утро. Добро утро, здравейте. Благодаря за поканата. Как ни влияе, може би да започнем от влиянието на това да комбинираме йогата с различни звуци? Извинявам се, че през цялото време ги наричам така, вие ще поправите терминологията ми. Значи те са си звуци и самите звукотерапевтични инструменти са настроени на определени частоти, които ни действат успокояващо на тялото. Голяма част от тях са на частотата на природата, 432 Hz. Но така или иначе, когато започваме деня си, е хубаво първо да раздвижим тялото. И след това, може би, да послушаме нещо приятно. Опишете ни, казвате, на различни звуци влияят по различен начин на нашия организъм, на нашата психика. Да. Как се случва това? По много интересен начин, чрез вибрации. Звуковите вибрации, които ни въздействат, те влизат надълбоко в тялото. Дори когато се използва масаж, по същия начин има вибрационни техники, които дори влияят и върху вътрешни органи. Звука действа успокояващо. Самото тяло вибрира с определени частоти. Когато сме болни, те спадат. Всеки орган също има отделна частота. И тук това, което исках да покажа, е с... Това са тибетски купи, които съм донесла вода, тук. За по-голям да. Резонанс, може би? Не, тук ще може да видим, тъй като когато използваме купата, нали, вибрира въздуха и не се вижда. Сипала съм вода и по този начин ще видим самите вибрации с идеята, че водата ще започне да изобразява вибрациите. Тя ври. Да, точно така. Започва да се надига. По този начин, всъщност, звука влияе на нашето тяло. Свързва се с водата и повдига нашата собствена вибрация. Се чувстваме по-добре. Казахте, направим впечатление в самото начало, честотата на природата. Какво означава това? Коя честота взимаме предвид? Това е честота 432 Hz.
Но това е чистота, така да кажем, как да се изразя, на кои природни явления? Шумовете в природата, приятните шумове. Да, птички, гора. Точно това ще чак да ви питам. Всички сме чували това. Мен успокоява шума на водопада, шума на вълните, птичките. Раменето на дъжда. Да, например. Това не е клише, нали? За различни хора ги успокояват различни неща. И затова има разлики. Примерно, може да се случи, че някои птичките го дразнят, но да кажем, дъжд му действа много успокояващо. И обратното. Така, има ли звуци, които наистина могат да повлият на психиката на такова ниво, че вместо да ни подействат успокояващо, уравновесяващо, точно обратно? Да ни фрустрират. Всеки е различен, но когато говорим за звук като този, сега ще демонстрирам и втората купа, тя се чува малко по-силно. Ето този звук, който е непрестанен, се свързва с алфа вълните на мозъка. И мозъка се закача за този звук и хоп. Тествала съм го с бебета, много интересно действа. Те нямат абсолютно никакви, нали, предпочитания, мънички са. И когато, понеже водя йога мама и бебе също, като дойдат и има един праг на търпение, което може да издържат, нали, на йога практика, и почват вече така да мрънка това нова. Цък с купата. Може още един път да го демонстрират? Аз надявам, че през микрофоните се чува добре с нашите зрители. Може да приближа така. Колко дълго трябва да продължи това? Също важна ли продължителността? Да, важно е, но зависи. Колкото по принцип може да се сменят различните звуци. Аз затова съм донесла трите вида купи, които аз познавам. Първата беше ръчна, тази е фабрично изработена. По-лесна е за употреба. От какъв материал? Камбанна сплав. Това е сплав за камбани. А тази е кристална. Като вече кристала е малко по-такъв... Той за изчистване се води. И много дълго се чува звука. Това е смисъла, нали, на този тип инструменти, защото ние, по принцип, в съвременето имаме така наречения маймунски мозък. Това значи, че скача от тема в тема. Не, че нещо сме по-малко интелигентни. И когато, особено, дойдат хора за пръв път на йога, те не могат да се отпуснат. Защото не са свикнали да не правят нищо. И съзнанието им винаги някъде другаде, дали още на работа, колата, дали вече вкъщи, дали в следващата прането, задача. Да, и просто така скача от тема на тема, както маймуните скачат по клоните. И когато имаме нещо, за което мозъка да се залови, може по-лесно човек да се отпусне. Госпожо Гранчарова, можем ли ние сами вкъщи да се прочистваме чрез звукова терапия? Питам ви, защото вие използвате това по време на вашите йога курсове, т.е. вашите студенти и клиенти, така да се каже, те го слушат. Но ако сме сами вкъщи, да комбинираме двете неща сами, получава ли се? Да, значи много от тях си взимат за вкъщи купи, но е доста по-приятно, когато някой друг свири за теб. Казахте за йогата. Става ли все по-популярен този начин? И да се уравновесиш, както вече на няколко пъти го казвам това, но то си е цяло изкуство и помага и по много различни начини. Да обръщат ли повече внимание хората на тези терапии? Да, наистина все по-често така идват хора за пръв път на йога. Аз специално водя терапевтични практики и се стремя точно този тип хора, които никога не са се сблъсквали с йога, да се почувстват по-добре. Има ли хора като мен, които се казват, това не е за мен? Защото аз, например, не мога да си представя определена... После за мен тези хора трябва пробвала, да са... Нали така? Не съм никога пробвала, но трябва да си много по-пластичен. Така ли е? Не е така. Защото дори аз вече се занимавам 12 години с йога, не правя мост, например. Той е противопоказан за мен. Започнах да се занимавам, защото имах проблеми най-различни. Кръста, врата. Дълго време съм работила и аз в офис. И в момента, в който започнах да се занимавам, от почти 10 години вече няма абсолютно никакви оплаквания. И хората обикновено си представят, че като отидат на йога, ще трябва да си сложат крака зад врата. Нали? Точно, други да. Такива неща. Докато реално практиките са съвсем различни. Дори едно просто раздвижване с повдигане на главата нагоре и надолу, настрани, е достатъчно, ако човек се сети да го прави горе-долу на всеки един час, за да
действително да се чувства по-добре. Аз за да внеса баланса, пробвал съм, много е добре, станах малко по-гъвкав, беше ми трудно, разбира се. Но ако се върнем и към звуците, споменахте, че всеки си има своя персонален вкус, така да се каже. Да. Как да го открием? Просто опитвайки и слушайки различни звуци ли намираме своят? Или това е свързано с характера ни, с работата ни, с ежедневието ни? Всеки действително има голям набор от такъв тип инструменти. Аз в своите практики използвам различни. И най-интересното е, че различните хора си представят различни картини, когато ги чуват. Има един инструмент, който би трябвало, нарича се перкусионен инструмент за дъжд, да възпроизвежда звука на дъжда. Нали, той леко така се върти, има едни семенца вътре. Идват, какъв беше след практика, какъв беше този звук, дето летяха едни листа. Какви листа. И така. Можете ли, понеже ни остава малко време до финала, сега да бъдем по-практични към нашите зрители. В Пет експерта се опитаме това да направим, да ни покажете. Сега аз тук съм си запазила един въпрос. Какво представляват мудрите, позата на ръцете и определените тук... Да започнем от дефиницията. Пръстите. Е да, мудрите. Добре. Мудрите представляват определени позиции, които носят нещо. Примерно е това е една мудра, която леко прилича на пистолет. Нали? Кали мудра се нарича. Тази е доста популярна, нали, на всички снимки я представят. Тази, която ни показах първата, за какво е? Какво показва, какво всичките прави? Всичките са за, по принцип, уравновесяват нещо в тялото. Нали? Примерно, кали мудра е за... Аз лично я ползвам в практиките за хормонален баланс. Нали, се използва тази мудра. А най-популярната, да, казахте тази? Да, по този начин се едно заключваме енергията, която така си тече в кръг. Има ли значение обаче средния пръст, показалеца? Всеки пръст отговаря ли за нещо конкретно? Да, има значение. Аз лично не се задълбочавам чак толкова. Винаги, когато използваме нещо в йога, е това как се отразява на нашето тяло и какъв смисъл влагаме в него. Така че, ако е приятна и удобна дадена мудра и тя ни носи успокоение, може да я ползваме. Отново, всичко е специфично към нашата личност. Много ви благодарим. Йога инструктора Драгостина Гранчарова с интересни предложения за терапии и с успокояващи звуци на чистотата на природата. Ще продължим тази тема в нашото предаване. Надявам се отново да ни гостувате, за да ни покажете и още интересни неща, полезни за нашите зрители. Благодарим ви. С радост. Останете с новините. Има ли проблем с приходите на държавата и какви мерки предприема властта за повишаване на събираемостта? Ексклузивно директорите на НАП и агенция Митници Борис Михайлов и Павел Геренски. За новите схеми за купуване на гласове, инцидентите с мигранти и мерките срещу войната на пътя. Гостува главният секретар на МВР Петър Тодоров. Какви са посланията за България след критичния доклад на Държавния департамент на Съединените щати? Анализ на Елена Поп-Тодорова. Казваме добро утро на вас, уважаеми зрители, особено на онези, които сега се събуждате. Пожелаваме ви един много хубав ден да имате днес. Ако все още пиете първото си сутрешно кафе, може и да гласувате в нашата анкета. Ще виждате QR-кода на вашия екран, може да го сканирате, за да отговорите на въпроса ни. Трябват ли според вас по-сериозни наказания за търговията с гласове? Много категорично да, виждаме до момента. 90 от зрителите смятат, че трябват по-сериозни. Както коментирахме по-рано в предаването, доста често тези, които купуват гласове особено, се разминават с поразумения, връщат се на този интересен пазар на труда, разбира се, след месеци или след години. А изборите вече са ежедневие у нас, така че знаем за какви размери става на дума, въпреки машинното гласуване, което за момент сякаш укроти и така да се каже намали така наречения контролиран вот. Да, ще разберем дали са се увеличили случаите. Ще питаме главен комисар Петър Тодоров, главния секретар на МВР след 8:30 за това. Питаме се обаче и какво се случва в спешната помощ. Именно с един такъв казус в столичната спешна помощ продължаваме сега. В началото на този месец шофьор на линейка е уволнен заради три нарушения на правилника за работа в рамките на една година. От Национален синдикат защита обаче не са съгласни с отстраняването на служителя на Центъра за спешна медицинска помощ в столицата. Според синдиката той е отстранен неправомерно и настояват мъжът да бъде възстановен на работа. Алекс Донев следи тази тема. Алекс, добро утро към теб.
Добро утро, колеги. Действително, двете страни са на коренно противоположни становища. Според Центъра за спешна медицинска помощ в София, уволнението е абсолютно законосъобразно след три нарушения. Според потърпевшия шофьор обаче, отстранението му е подбудено от личностни и етнически причини. Сега казвам добро утро на уволнения шофьор Сашо Панов. Каква е причината според вас за вашето отстраняване? Добро утро всички зрители и честита първа пролет. Аз съм един достоен българин, който работи от 17 години и нямам нито едно нарушение. Уволнението е на етническа основа. Според центъра има други оплаквания към вас от ваши колеги. Как ще коментирате това нещо? Нямам нито едно наказание за 17 години. Всъщност за какво става въпрос? Какъв е казуса в момента? Казуса е на етническа основа. Извън работно време. Добре. Как ще си търсите ли правата по съдебен път? Правата по съдебен път, защото нищо не съм нарушил. Добре. Казвам добро утро и на Красимир Митов от Синдикат защита. Вие заставате зад господин Панов. Какви са вашите искания? Добро утро. Ние заставаме зад справедливите искания на господин Панов, защото е видно от заповедта, че тя е незаконосъобразна. Батака, който е забъркал този директор, който властва повече от 20 години и тормози хората и наказва за щяло и за нещяло, уволнява непрекъснато и след това обвиняват, че съда е виновен, че ги връща, те са правомерно уволнени, се противопоставяме срещу тези своеволия, които в момента се извършват в ЦСМП София. Казахте, че е отстранен неправомерно. Какво пише в мотивите за уволнението? Ами в мотивите за уволнението пише, че с друг работник от центъра, извън работно време, са си разменили някакви реплики. Аз мисля, че той ни тласна, освен проблемите, които създава в центъра и тук е абсолютен хаос, и към един етнически проблем, защото аз искам да покажа какво е провокирало господин Панов да реагира. Пред военна болница, когато не се допуска в Македония българска делегация, не се допускат журналисти и се бият българи, провокация е направена снимка, че тук е Македония. Господин Панов е възразил и заради това, че той е предупредил въпросното лице, на утре ден е уволнен. Ние толерираме абсолютно всички, няма значение кой е българин, кой е македонец, какви вероисповедания има, но не е допустимо все пак при тези събития българин да бъде мачкан, да бъде незаконно уволняван заради това, че в този ден е казал, че този човек не трябва да говори глупости, не трябва да провокира българите. От спешния център отричат това нещо. Малко по-късно ще представя тяхната позиция. Казахте, че е имало и други шофьори, които са уволнени, а след това и възстановени заради съда. За какво става въпрос? Ето го човек е три пъти уволняван и три пъти съда го възстановява. Всичките тук са наказвани, десетки хора и няма. Каква е причината според вас за тези неразбиратости? Причината е своеволията на въпросният господин. Той е над закона и той е толериран. Кой е този господин? Този господин, как се казва? Доктор Гелев, директор, който е толериран от всички политически партии, от управляващите в момента. Предвиждате ли други стъпки, с които да се опитате да възстановите господин Панов на работа? Значи ние се опитахме и изпратихме писмо до изпълнителния директор, че уволнението е неправомерно. Това е заключението на нашите юристи. За пореден път ще спечелим това дело, той да отмени собствената си заповед. Това е в неговите правомощия. Той не пожела. Поискахме съдействие от замминистър, от министър. Те също се правят, че нищо не разбират. Даже не сме наясно по каква причина замминистъра е изобщо в това правителство. Така че на 28-ми ние ще излезем на протест, но ние ще излезем за цялостната политика за двете години, които се извършват от Жан Виденов. Той се върна на власт под най-различни форми на управление, на служебно правителство, на ПП правителство и така нататък, против инфлацията, против спекулата, против обедняването, против беззаконието. Просто писнани от такова управление, не искам да живеем по този начин. Добре, благодаря за вашето становище. Сега е важно да отбележим и каква е позицията на спешния център тук в София. До уволнението на шофьора Сашо Панов се стигна след няколко докладни от страна на негови колеги за недопустимо поведение, обиди, разпространяване на слухове и тормоз, тъй като в нетрезво състояние им звъни и се
държи непристойно. Колегите сигнализират за отказ да изпълнява служебните си задължения, оспорване на адреси, несъгласие да съдейства на лекари в спешни екип. Изключително грозно и уронващи достойнството квалификации към лекари и медицински лица по пол, външен вид и принадлежности. Относно опита на Национален синдикат защита да превърне уволнението в етническо, ви уведомяваме, че в Центъра за спешна медицинска помощ ще работят медици и служители от различни националности и вероисповедания в екип от десетилетия и никога тези различия не са били повод или причина за проблеми. Всяка правова държава се основава на законност, ред и дисциплина, които в най-голяма степен се изискват на работните места, особено в толкова тежко звено като спешна помощ. Това е позицията, която ви прочетох на спешния център тук в София. Ние ще проследим казуса, както и протеста, който готвят от Национален синдикат защита, за да видим развитието както за господин Панов, така и за другите теми, които бяха поставени. Колеги, към вас, към студиото. Алекс, благодарим ти от това, което събра като мнение, аргументирана позиция на синдиката, но също и аргументирана позиция от страна на спешната медицинска помощ, така че може би трябва да приключим темата с това, че поредният казус, който изглежда като дума срещу дума, ще очакваме неговото продължение. Тъжното е, че се случва спешната помощ на фона на недостойните възнаграждения, прекомерното натоварване и всички други проблеми, които се случват в това звено, така че очакваме още развитие под този казус. А сега отиваме към Пловдив, защото собственици на череши край града съобщават, че не успяват да гледат овощните градини и все по-често ги изоставят, проблем, който далеч не можем да изолираме до Пловдив област. Да, и после се питаме защо плащаме толкова скъпи плодове. Стопаните са притеснени, че разходите се увеличават, рисковете от измръзване и унищожаване на продукцията още при цъфтежа стават все по-големи и заради климатичните промени. Декари овощни градини в полите на Родопите, където растат най-ранните череши, тази година са изоставени на произвола на съдбата. Тази голяма черешова градина край Брестник вече е изоставена. Някои са продадени и в момента предстои да им бъде сменен статута с цел жилищно застрояване. Олга Жилова все още успява да гледа 300 черешови дравчета, които вече са готови да разцъфнат. Топлите дни са ги събудили по-рано и сега са застрашени, ако рязко застудее или паднат слани. Всяка година, когато има слани, палим огньове, което е много трудоемко и е много скъпо, защото сламата, която купуваме, е скъпа, ние не я взимаме без пари. За последните 3 месеца средните температури са значително над климатичната норма, потвърждават експерти, а това води до по-ранно развитие на овошките. Те са излезнали от покоя и много отдавна, което ги прави по-устойчиви на ниските отрицателни температури. Стопаните обаче се притесняват, че ги чакат отново изпитания с непредвидими последствия и казват, че срещу слани не могат да разчитат на помощ или застраховка. Застраховането на насажденията става едва след 21 април. Това е когато вече няма слани. Брокери коментираха, че допирна точка с производителите не могат да намерят от години, защото риска в този период е голям и за застрахователите. Тук с помощта на държавата и за застрахователните компании, и земеделските производители от трета страна, трябва да се седне и да се види какво може да бъде направено. Собствениците на черешови масиви обаче търсят бързо решение. Заради високите цени на торове, препарати и работна ръка, Олга Жилова също обмисля крайни мерки. Вече оставих 15-20 декара череши и ако се задълбочат нещата, те натам върват, много повече ще се останат. Първите ранни череши излизат на пазара в средата на май, но производителите не се ангажират с прогнози какво количество и на каква цена ще могат да продадат. И сега към една транспортна тема бих добавила, може би, спорна тема. За да осигурят места за ученици и работници в автобусите към и от Варна, от общината Белослав въвеждат следната мярка. Пенсионерите над 70 години, които пътуват с карти, няма да могат да ги ползват в едни от най-натоварените часове. Ще си позволя един пристрастен коментар. Звучи ми като дискриминация и нещо, което не би трябвало да се случва. Но повече за това, дали Белослав може да остане без транспорт, ще научим сега от Деян Михайлов и неговите събеседници. Деяна, към теб, въведи ни в темата.
Добро утро от облачен Белослав. Целта на тази мярка не е пенсионерите да ходят с пълни турби с покупки от Варна до Белослав в продължение на 23 км, за да бъдат здрави, а се крие нещо по-сериозно. И сега това ще ни го разкаже кметът на Белослав, Деян Иванов. Добро утро. Добро утро. Защо пенсионерите не могат да пътуват в следобедните часове? Толкова ли пречат, господин Иванов? Не пречат. Ще започна от там, когато проведохме процедурата преди 2 години за избор на изпълнител на превозвач на линията Белослав-Варна. Издействахме една привилегия за възрастните хора, които са над 70 години. Те имат карти, които са 2 лева на месец. Тоест всеки пенсионер заплаща 2 лева, за да може да пътува до града. Съответно, ние дотираме обратно тази карта, но тук от декември месец, предвид, как да кажа, катаклизмите в държавата и така нататък, при нас вече липсва превозвач, който да изпълнява тази линия. Имаме няколко писма, пощали сме няколко тръжни процедури и се получава така, че вместо да дигнем на пенсионерите картата, която трябва да е приравнена на 54 лева, преценихме, че е най-удачно след различни анализи да ограничим само 2 курса, които са от Варна към Белослав, за да може учениците, които се прибират към нашия град, да не бъдат в претъпкани автобуси. И мисля, че с това така може да избегнем липсата на превоз и да оставим хората без транспорт. А защо няма превоз? Защо курсовете са намалени на автобусната линия? Ами, вижте, предвид това, че преди 2 години, когато е правена тръжната процедура, се яви само един превозвач и от тогава до ден днешен услугата изпълнява той. Когато се вдигна минималната работна заплата, горивата и така нататък, цените бяха актуализирани, съответно с много минимален марш, над това, което е обявено по тръжната процедура, която е правена преди 2 години. През декември месец превозвачът депозира при нас едно писмо, че от 1 февруари прекратява услугата и не желая да изпълнява повече своя договор. Съответно, ние като общинска администрация пуснахме тръжна процедура, не се яви никой. Удължихме с още 10 дни, също не се яви никой. И подписахме едно допълнително споразумение, само и само за да може да не прекратим, пак казвам, връзката с големия град. Редуцирахме разписанието до 13 курса дневно. Да, нека да видим сега какво мислят и хората в самия Белослав. Какво съм доволен, то няма автобус. А защо няма? Не мога да ви кажа. Много се натоварват автобусите, от 2 часа са разредени автобусите. Доволни ли сте от услугата? Нормално ли е това? Ами, според мен не е нормално. Трябва да си има. Има едни пенсионери, дето им се дават едни карти, заради пърция са си на Варна, да си пазаруват, да им се определи някакъв час от кога до кога да ходят, да не се съчетава с работниците, с учениците. По-удобно ми с автомобила. Спирам се, чувам точно на мястото, защото спираш на центъра, после друг автобус. В момента цената на билета от Белослав до Варна е 3 лева и 80 стотинки, но според превозвача реалната цена е над 5 лева. Чуйте какво казаха от транспортната фирма. Няколко пъти, след като се дига цената на горивата, увеличавахме цената на билета, но дигнем ли цените, намаля броя на пътниците и в крайна сметка крайният резултат е почти един и същ. Цената на автогарата, тя също влиза в цената на билета. А курсовите, които са по тази линия, са доста. И месечно таксата е доста висока, което трябва да се калкулира в цената на билета. От 1 април бяхме окончателно решили да приключваме линията, но след 2 обществени поръчки, проведени от общината, никой не се яви. Заради общината и кмета помолена да оставим още известно време да караме линията, за да не спрем окончателно. Веднага питам кметът на Белослав, може ли градът да остане без транспорт и има ли алтернативи? Алтернативи има, да. Според нашето географско положение имаме друг алтернативен транспорт. Това е автобусна линия Девня Варна и ЖП транспорт. За сега няма опасност да бъде спрян автобуса. Имаме допълнително споразумение с превозвача. Според неговите изисквания, курсовите са намалени до 13, като основанието за това е да линията да може да бъде изпълнявана с един автобус по-малко, съответно да бъде съкратен един персонал. Да, благодаря ви. Такава е ситуацията в Белослав. Транспорт до Варна ще има.
И благодарим. Меко казано, интересна ситуация, но тежките времена изискват тежки мерки. Да се надяваме, че ще могат да направят най-адаптивната и добра система транспортна в Белослав. И да няма ходещи пеш, надяваме се също така. Сега, уважаеми зрители, ще говорим за предстоящите избори, с предизборното интервю, което следва в предаването. Така че останете с нас. Вечната тема за съдебната реформа, повдигната в последните дни и часове на предишното Народно събрание, но за съжаление тогава се стигна само до шум. Днес имаме поне два повода да коментираме отново тази тема. Едната е пресконференция, която предстои днес, на която една част от неправителствения сектор ще се обяви против предложените законодателни промени, целящи ограничаване правомощията на главния прокурор. Другият информационен повод е, разбира се, докладът на Държавния департамент на щатите, в който съдебната ни система е изведена на преден план. Това ще коментираме сега с Мария Карагьозова, съпредседател на Гражданския съвет към Висшия съдебен съвет. Добро утро! Добро утро! Благодаря за поканата отново. И Арман Бабикян, сдружение ние идваме. Здравейте! Здравейте! Правосъдната или съдебна реформа? Лайт мотив за едни, очевидно може би опасно за други. Можем ли поне вече да се обединим около мнението, че такава трябва да има под една или друга форма и от тук насетне трябва да мислим за това как да се случи? В сектор съдебна власт не се случва нищо по-извънредно, отколкото във всички други сектори на държавата, доколкото трябва да има реформа в енергетиката, реформа в здравеопазването. Съдебната система се реформира по един естествен начин. Тя следва хода на промените на нашия свят, на ежедневието. Ето сега един от основните проблеми на съдебната власт е как да се мине към електронно правосъдие, примерно. Това е един от реалните проблеми на съдебната власт. Има тези политически, които изваждат на преден план други проблеми, какъвто е този, който постоянно се коментира като реформа в съдебната система, да се идентифицира единствено, примерно както в последно време наистина се коментира един единствен проблем и законопроект. Това е законопроекта за контрол върху главния прокурор. И само си го коментираме. Така ли? Предлага се нещо, коментира се, оттегля се, пак се предлага. Да, така е. Някак си не може да се изработи вариант, който да на практика да е качествен. Той да не противоречи на основния закон на страната. И аз също съм очудена как толкова пъти предлагат и как нито един път не можаха да формират текстове, които да не са противоконституционни най-малко. Този път не е ли различно? Този път от кое? С предложението на служебния кабинет. Хайде да конкретизираме. Знаем, на масата е сложено предложението на служебния кабинет. Беше сложено в 48-ми парламент. Не стигна време, казаха. Сега заявката е, че още в първите дни на 49-я парламент същото това предложение ще бъде вкарано в Народното събрание. Аз съм убеден, че ние не се движим със съвремието, както стана дума преди малко. Ние сме безвъзвратно изостанали. Не може да имаме прокуратура структурирана от времето на Вишински и да смятаме, че ние се движим със съвремето. Не, не се движим със съвремето. Ние сме ужасно назад. Ужасно назад. Как се наваксва? И ако искаме да се сборим с корупцията, казвам само ако искаме, защото наистина имаше законопроекти, но човек трябва и да иска, за да се случи това. Аз съм убеден, че има достатъчно експерти в България. С Николай Хаджигенов не веднъж сме, между другото, той е юриста, между нас, не аз. Достатъчно сме поставили въпроса. Какво значи искаме и не искаме? Ето, представете си първото Народно събрание след протестите. Април пак беше ли кога бяха? Вече върви ни на април явно на избори. Еми, то трябва една седмица. Президента на бързичко разпусна Народното събрание, да не би да вземе да мине закона за спецсъдилищата. Ама добре, със страшна скорост. Със страшна скорост. Видяхте ли последното Народно събрание как се разтягаше? Разтягаше като акордион. Колкото искате, ще ви го разтегна. Тоест, някой трябва и да иска.
Едно е да искаш, да се случи. Друго е да можеш, трето ама е може, да го направиш. Разбира се, че може. Популярната реплика. Опитвам се да ви кажа, че законопроекти има достатъчно качествени, могат да разбира се да стане, всичко може да стане по-добре. И въобще не става дума за каскета само. Става дума и за много други законопроекти, за да се стигне, разбира се, някога си най-накрая до конституционния, до конституционна реформа в този сектор. И е много важно. Разбира се, че енергетиката е много важна. Обаче дайте си сметка. Аз, ако имаш стадо, което е проядено от корупция, важни са злите кучета, които го пазят. Това е. Злите кучета са правоохранителните и правораздавателните органи. Ние трябва да получим продукт. И на него пише справедливост. Ние не получаваме такова нещо. Аз имам някакъв държавен глава, който е решил да нарушава решение на Народното събрание и ми казва, ами, вие хубаво гласувахте, ама аз няма да изнасям нищо за Украина. Тук допускам вече сте в темата за Украина. Така реших. Но, ама не, законно тук е голям спор дали Народното събрание трябва да издава решение или по-скоро да гласува законопроекти, решенията да бъдат плод на изпълнителната власт. За целта трябва да бъде сформирана такава. Но да ви върна, може би, към съдебната правосъдна реформа. Госпожо Карагьозова, ни ли трябва все пак наистина промяна в правомощта на главния прокурор? Чували сме го и отвън като забележка. Преди малко казахте, че в момента сме изправени пред една нова политическа ситуация по повод именно законопроекта за контрол върху главния прокурор, тъй като преди известно време, в рамките, мисля, на не повече от месец, лидерът на най-голямата политическа партия в последния парламент, Бойко Борисов, изведнъж претърпя катарзис, да, тъй като за 10 дена беше посетил 3 пъти посолството на Съединените щати в България. И той излезе в националния ефир и обяви, че въпреки напълно съзнавайки, че законопроектът, предложен от екипа на Крум Зарков, е противоконституционен, той ще го подкрепи, въпреки и съветите на неговите правни експерти. Може би това е причината днес няколко НПО-та да правят тази пресконференция, за която вие в началото казахте, обръщайки се към Конгреса на Съединените щати и новия посланник. Да, което означава, че явно хората вече считат, че това е мястото, откъдето се внася съдебната реформа и се казва на българските политици. Чакайте, кои хора смятат, че оттам се внася? Да си припомним, че януари може би беше, когато нейно превъзходство Хера Мустафа открито заговори за съдебната реформа. Да, да, точно така. Много, явно, много явно, ми доклада сега. Да, също? Явно наистина те се обръщат. Тази пресконференция днес е насочена към американските власти, защото се счита, че те диктуват на българските политици. Кой счита така? Ами, нали ви казах преди малко, непредостния сектор и господин Бойко Борисов, отивайки 3 пъти в американското посолство, корено смени позицията си. Само едно уточнение. Много ви моля, и вие, ние сме в една странна ситуация, да. Законодателна, не можем и не бива да споменаваме участници в изборите извън форматите за това, знаете. Да, малко така... Завуалирано. Метафорично ще трябва да... Да, това е най-голямата. Съжалявам, това е положението. Да, има преди, че ситуацията е различна. Кой диктува и как диктува? От 15 години поне се говори за правосъдна реформа. Не за съдебна, а за правосъдна. Това, че едрият човек с банкнотите от банкия сега го е открил в американското посолство, е изключително. Той обикновено открива такива неща, отивайки, да речем, при Путин, подарявайки му кученце, обещавайки му икони и така нататък. Същото, вероятно, се случва и в друго посолство. Човека обича да преживява катарзис понякога 3 пъти дневно, така че не бива да се изненадваме. Само той ли ходи в посолство? Ама всички... Е нормално всички ходят, да ходят в посолство и аз ходя, да. Да, и какво казвате там и те какво ви казват? Нормално е посолствата да провеждат срещи и разговори. Всички посолства по целия свят правят това. В кои посолства ходите, извинявай? Където съм поканен и ако реша, че трябва да отида. Ако не реша, не отивам. Не, тук основният въпрос е това, което госпожа Карагьозова каза сега. Наистина ли се дават нареждания? То не бяха, че се дават нареждания за сформиране на правителство. Вижте, държавният департамент излиза с такива доклади всяка година. По това време. Всяка. И ето, трябва да има хора, които са горди с това, че дори този, който газаше закона повече от 12 години, е споменат вътре с незаконния си арест. По същата логика, нали, и аз бях арестуван незаконно, заедно с адвокат Хаджигенов. Нали, нас и този едрия с пачките ни е арестувал,
и следващо редовно управление също ни е арестувало и двата пъти незаконно, и двата пъти осъдихме Министерство на вътрешните работи. Но вижте, въпросът не е в персоналния героизъм. Въпросът е, че това се случва в България. Поставя и след като ли се случва в България, значи България има проблем. Поставя ли се под зависимост прокуратурата и съдебната власт с предложенията? Или даже напротив, прави се твърде малко за това да има прословутия контрол? Аз мисля, значи, че е политическа теза, че контрол върху главния прокурор няма. Както и миналия път говорихме тук с адвокат Хаджигенов. Има процедура, по която, която съществува към момента, и главният прокурор на Република България може да бъде отстранен с 2/3 от гласовете на Висшия съдебен съвет. Това са 17 човека. Той може да бъде разследван от всеки. Видяхме тази процедура на практика, между другото. И тук отиваме в още по-дълбоки теми в сформирането да, на съвета. Добре, ние видяхме процедурата, но нали, той трябва да бъде отстранен, когато се докаже, че е извършил престъпление. Тоест, тежестта на доказване на неговата престъпна дейност е в тези, които искат отстраняването му. Няколко служебни министри на правосъдието се опитаха да искат такова нещо от ВСС. Последно беше Надежда Йорданова. Да. Тя в дестина точки беше посочила, но за съжаление някакси може би не бяха достатъчно подготвени. И нали всички гледаме този жалък сир, който се случва, защото всички знаем кои са вменяемите трима в този съвет и чии са останалите. Нали всички гледаме това наживо, слушаме го, виждаме процедурите, с които се играят, и незаемането със същество. В край на краища, извинявайте, всички нали, видяхме, че 1000 души, сред които политици и журналисти, незаконно са подслушвани в България. Какво последва? Нищо. Някой знае ли какво стана с картината на Дали, която качулати мъже идентифицираха мигом, при положение, че експертизата трае 6 месеца за подобни художници? Аз не съм чул нещо. Друга картина от вчера насам, която... Да, и не я идентифицираха мигом. Хората работят по половин година по този въпрос. При нас експертизата в МВР е уникална. Влизат, поглеждат и казват, той е. Да продължавам ли с банкнотите... С не, Барселона, не е колесно, с шосетата. Като, някой има ли откритие по въпроса? Вчера ясно беше казано, че тепърво ще се прави експертиза за тази картина. Тя има белези на културна ценност. Така че нека да бъдем коректни в изказа си. Абсолютно не е казано. Тепърво предстои експертизата. Никой не помни как хвърляха тя, между телата другото, тази картина, на децата. Имате информация, тя за продажба на търг ли е трябвало да бъде? Знаете ли нещо повече? Тя всъщност е притежание на гръцката държава или на гръцки гражданин. Предполагам, че е трябвало да бъде трафикирана през България и продадена в Западна Европа, защото тук такъв пазар е трудно, просто е нереално да се случи. Хубаво, сме се работили с Европол, често с картините много. Ние специално нашата асоциация се занимава от 2009 година с трафик на културни ценности и незаконна търговия за картините. Е изключително рисково, тъй като там оборота на фалшиви картини на пазара световния е огромен. Те се произвеждат ежедневно от много добри художници, правят се перфектни реплики, така че действително доказването да, на... Да, малко изясъхме от темата, но понеже от вчера насам пък да. Се подсетихме какво станаха с културните ценности на КТБ, на Васил Бошков, да, се издетиха. Те се пазят, те се пазят в трезори. Да, защото лицето продължава да стои в Дубай и не може да не бъде приведено. Не е проблема в лицето. Лицето няколко пъти декларира, че съвет... иска да бъде разпитан дистанционно, защото не е сигурен за себе си. Това, че се прави внушение, че той пази главния прокурор да бъде не отстранен. Внушение, то се вижда с просто око. Мога да кажа просто за широката публика, че състава на ВСС половината се избира от самите магистрати. Тоест се правят избори сред прокурорите, избори сред съдиите. Това е така наречената професионална квота във Висшия съдебен съвет. Останалата половина от Висшия съдебен съвет се избира от българския парламент, като всеки от тях получава 2/3 от гласовете на народните представители. Само дете половината са им подчинени. Така че е много трудно да се твърди, че членовете на Висшия съдебен съвет са зависими, тъй като те са формирани по един сложен начин. Един път чрез избори сред самата магистратска общност и един път
от народните представители, като там всеки се избира с 2/3, отново ви казвам, не с обикновено мнозинство. Т.е. всеки член на ВСС трябва да получи подкрепата и на не само примерно на управляващите, но и на други партии от опозицията. Механизмите са важни, но господин Бабикян, как да убедим хората, които са скептични във връзка с правосъдната реформа, тези, които казват, че цялото политическо говорене в тази сфера касае това тя да бъде овладяна. Да бъде овладяна от други. Не сегашните, от други. До тук са виждали само това. Значи трябва да се направи както трябва сега този път. Сега трябва да вярваме, че този път ще бъде морално и етично. Не, не се налага да вярваме. Налага се да притискаме представителите на народа, суверена, както му викаха някои хора дълго време, за да извършат точно тази реформа. Не да приказват. Защото не може да очаква обществото справедливост, когато виждат видеоматериали, в които хвърлят телата на млади хора едно върху друго и видите ли, справедливост няма. Нищо не се е случило. Нищо не се е случило. След което чуват запис от зайчарника, ами ти си го избра за главен прокурор. И продължаваме да си обясняваме за квоти. Да. Продължаваме да си обясняваме за сложен избор. Ама какъв сложен избор? Той е прост. Каскета е съвместна инвестиция на две парламентарни групи. Има ли някой в България, който не го знае? Може би заради институционалното говорене и все пак за да не се подриват авторитети, метафоричното говорене за хората също трябва да се ограничи. Последната седмица... Главният прокурор се казва Иван Гешев. Последния, да, наистина, аз така мисля, че дори той да беше непознат за широката общественост, за всичкото това внимание върху него, всичките тези атаки, които той някак си остана изправен, показаха в него едни качества, които може би нямаше да се разкрият, ако не беше толкова атакуван. Да не забравяме, че мандата на главния прокурор изтича заедно с този на Румен Радев в една година в един месец. Защо го отбелязвате, извинявайте? Между другото, те са изключително любезни един към друг напоследък. Забелязвате ли? Каква тишина напоследък и любов? Тесто мисля, че Иван Гешев, ако предприеме... Затова казвам напоследък. Сега не е. Защото аз считам, че той ще изкара до края мандата си, до края на 2016-та. Добре. Какво беше при Цацаров? Нали мога да му казвам, името не е кандидат за нищо. Може. В момента поне. Ако искаме да разберем наистина кой стои за тези законодателни промени, господин Бабикян каза за две партии, нека да всеки български гражданин да изслуша кои са инвеститорите, които седат зад сегашните предложения за съдебна реформа в записите, които бяха извадени на 16 март. При обиска на един от домовете на обвиняемо. С това секретар на МВР ще говорим и за тези... Нека всеки български гражданин ги слушат, види кои са лицата, които поръчват законодателство и на кои политически партии го поръчват. Точно така. Както започнахме разговора, вечната тема остава си вечна, докато няма някакво наистина... Дано да не остане вечна. Гледайте видеята от 16-та. Благодаря ви много. Сега насочваме се към силистренско недоволство заради воден ремонт там. Много интересен случай. От улица Преслав, село Айдемир, не искат да им бъде подменена канализацията, като казват, че са доволни от тази от 1974, която ползват в момента. Вчера кмета на Айдемир, инженер Денчо Георгиев, организира и среща с представители на ВИК. Дружеството Пламенка Тонева включваме сега и с още информация. Пламенка, здравей! Здравейте, точно така ние се намираме в село Айдемир. Само нещо любопитно в началото да уточним, че село Айдемир е най-голямото село в страната, поне по население, поне това е по последното преброяване през 2022. Каза ни го преди малко инженер Денчо Георгиев, кметът на това село. Да, тук сме заради спор между жителите и ВИК дружеството, което иска да прави ремонт на канализацията тук по улица Преслав, конкретно за тази отсечка. Говорим. До нас е и Иванка Панева, която, освен че живее тук, има и магазинче. Кажете ни, какви бяха вашите притеснения и защо така се противопоставихте на решението да има канализация, да бъде подменена тя? Ами първо, ето, то се вижда, че всичко е нормално, хубаво направено. Нямаме оплакване от канализацията. Всичко съществува както трябва да бъде. И не виждаме причина, защо трябва да се разваля хубавото нещо, готовото.
Вчера по инициатива на кмета на селото е имало среща. Вие присъствахте на тази среща. Да. Взети се решения. Преди обаче да разберем конкретното решение, какво е удовлетворили ви вас, жителите? Ами на този етап, да, удовлетворени. Затова си дадахме съгласието да се работи по улицата. Инженер Георгиев, кажете ни сега до какво решение се стигна и как успяхте да убедите хората, че това, което предстои да бъде направено по улицата, е полезно и трябва да се случи. Ами, добро утро на вас и на вашите зрители. Първо искам да кажа, че срещу организирана от мен с протестиращите по улица Преслав, с ВИК дружество, което е инвеститор на мащабния проект, който се изпълнява, те наречени воден цикъл в Айдемир, с среща също с изпълнителя, т.е. строителя, както и различни ръководители на проекта в ВИК дружеството. С доста граждани, почти цялата улица беше така, напрежението беше доста високо от начало. Не се изслушваха двете страни. В крайна сметка се постигна диалог, след като бяха поставени фактите. Решението вчера, което се взе, това е между изпълнителя ВИК и хората тук, че ще се подмени така съществуващата канализация. Старата ще се остави. Старата няма да се разбутва. Нещо като аварийна. И за сметка на ВИК дружеството ще се подмени водопровода, което е голяма придобивка, понеже тръбите са стари тук и тернитови. И че асфалтирането ще бъде на 100% от край до края на улицата. Това е, което удовлетви гражданите, защото те нормално е да имат опасения за крайна сметка за финализиране на проекта. Т.е. да избегнат дискомфорта, въобще тук всички неприятности свързани около изкупните работи. Но в крайна сметка, така за час и половина успяхме с всички граждани да се говори и с управителя се достигна до това споразумение, за което аз съм един вид гарант, че това нещо ще се случи, както и гражданите обещаха да осъществяват пълен контрол по време на изкупните работи. Кога се очаква да приключи проекта и да бъде подменена и завършена канализация? Това, което обещаха ВИК дружеството, беше, че всичко това, което говорих, на началото на юли месец ще бъде завършено. Да, благодаря ви. Предстои да видим дали ще приключи ремонтът в срок. Още веднъж само да кажем, че улица Преслав е една от последните, по които ще се подменя канализацията. Досегашната канализация, която е изградена през 1974 година. Точно така. Това е като любопитка за финал. Към вас, колеги. Пламенка, много благодаря. Предвид опита от различни ремонти в различни точки на страната, звучи като доста резонен и информиран избор от страна на жителите да не искат нова, защото ги е страх от некачествен ремонт, може би. И от разкопаване и след това чакане за асфалтиране, също така най-вероятно. Отварянето на по-широката тема за държавните финанси през миналата седмица, автоматично всички погледи бяха приковани към събираемостта на средствата. И в следващите минути в един специален формат, за първи път такъв в телевизията, ви срещаме с Борис Михайлов, изпълнителен директор на Националната агенция по приходите, както и Павел Геренски, директор на агенция Митници. Здравейте, господа! Добро утро! Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители. Благодаря ви за поканата. Двете ключови звена, които отговарят за събираемостта, която се цели да бъде повишена. Но преди това, знаете, стана тема и в политическото говорене за изминалите 3 месеца. Закриваме почти трети пълен месец. Така че какво да кажем за събираемостта през този период, сравнявайки и с миналия? До каква степен инфлацията води до по-високата такава? И разбира се, тенденциите, които очакваме към до края на годината. Към дата 17 март приходите са прекрасно събирани. Общият размер е 6 милиарда и 400 милиона, като в това число 752 милиона са събрани повече, отколкото миналото година към същия период. А ДДС-то е събрано в рамките на 211 милиона повече от миналата година към същия период, така че събираемостта е прекрасна. Сега инфлационните процеси безспорно действат, но действат и други процеси, а те са най-важните,
че нашите служители си вършат много добре работата. Същевременно и за щастие българският данъкоплатец е станал доста по-лоялен и по-коректен. Господин Михайлов, още малко по тези данни, които сега ни казвате. Да, казвате, че има ръст от приходи от ДДС в сравнение с предходната година. Но с почти 700 милиона лева по-малко спрямо плана изобщо за годината, за 2022. Защо така? Къде са тези 700 милиона? Не, напротив, в момента е много повече. Много по-голяма събираемост имаме от миналата година. Ние все още нямаме бюджет за тази година, нямаме и план. Така че това не е. Говори за миналата година. За миналата година. Спрямо миналата година, ние сме много по-добре с 752 милиона в повече. Тоест не е вярно това, което излезе като данни. С почти 690 милиона лева по-малко са спрямо плана за годината. Поради тази причина съм дошъл днес при вас да ви дадем реалните данни и реалните цифри. Нещо повече ви кажа, от 2015 година в абсолютен размер като събираемост е най-голямото събиране сега, към тази дата. А на общо на приходите, от 2016 пак в абсолютен размер, за 10-то най-много е събрано в момента. А от другото, което ще ви кажа, от 2018 година, значи това са вече пета година, това е най-големия ръст на процентно отношение, събираемост. Тоест 13% имаме повече събираемост от миналото година към това, към дата 17 март, ви цитирам цифрите, общо на приходите, и 9% на ДДС-то. Може би тук затова го казвам ясно да бъде, нали? Като да, и ние поглеждаме за нашите сметки и всички, които разговориха в последно време, трябва някъде да намерим истината, надявам се. Ами истината е в НАП, защото ние сме държавна институция. Всичко останало са приказки, които не са добре обосновани или, да речем, са подведени хората. Цифрите са това, което ви казвам. Важен е въпросът, каква част от приходите в НАП са формирани от вноса, осъществен в България, т.е. посредством агенция Митници, господин Геренски? Благодаря за въпроса. Както знаете, за 2022 година приходите на агенция Митници бяха рекордни. Близо 13 милиарда и 400 милиона лева, което дава над 42% принос в държавния бюджет на страната, приходната част. Към днешна дата имаме с почти пълна увереност крайните резултати за първото тримесечие на годината и мога да ви кажа, че спрямо предходната година, тримесечието на 22-а година, приходите на агенцията са с 500 милиона повече, отколкото за първите три месеца на 22-а година, което категорично опровергава определени спекулации, че администрацията не работи или че не събира приходите. И тук бих искал да ви обърна внимание на един много интересен факт, който може би не е известен на широката общественост. Половината от приходите на агенция Митници се генерират от събрани от агенцията акциз. Тоест, ставките върху акцизните продукти, тютюневи изделия, енергийни продукти и алкохолни продукти са специфични, т.е. върху физическите обеми, освободени за потребление стоки, а не върху стоеността. Т.е. не бихме могли да твърдим, че тук има влияние от страна на инфлацията. Ставките не са променени поне последните 5 години. Така че приходите категорично се дължат на по-висока събираемост и бих могъл да дам за пример при цигарите. Има ръст и то устойчива тенденция за последните 3 години на увеличаване на количествата цигари, освободени за потребление в физическо изражение. Сега, колко обаче са и кои са фирмите с най-големи суми възстановен ДДС? Защото и тук има една особеност с вноса и събирането на ДДС от митниците, но пък последващ износ и възстановяването на ДДС, господин Михайлов. Вижте, ДДС-то се възстановява, когато има износ и съответно, когато има за това законова основа. Във всички положения ние трябва да се радваме, че има такъв голям износ. Това е много добре за икономиката. Така че това не би трябвало да го отчитаме като някакъв минус. Прекъсно има и голям внос, след като има рекордни постъпления в агенция Митници. И сме все по-зависими от чуждия внос. Значи България винаги е имала голям внос. Не е сега за пръв път това нещо се случва. А сега сме в условията и на военни действия, знаете, съвсем близко до нас. И е нормално да завишим и износа.
Така че до тук нямаме някаква драма, няма някакви проблеми. Не, аз не казвам, че има драма. Да. Ако може да стъпим на някакви факти тук, в абсолютни числа, можете ли да ни кажете ли поне кои са фирмите, в какви сектори са възстановени, е възстановено ДДС повече? Значи, по принцип, големи данъкоплатци, там са над 1000 фирми, там се възстановяват основните суми. 400 милиона в последно време има възстановяване, но това в никой случай не можем да го отчитаме като нещо, което е странно. Абсолютно всяка година се повтаря. Няма нещо, което да намерим новина тук. Добре, господа. Започваме разговора така, че едно са абсолютните данни и числа, които вие ни казвате. Съвсем друго се говори в политическите среди, особено сега в кампания. Пак повтарям, ние сме в ограничение, не можем да споменаваме конкретни цитати и хора, които ги казват, но всички вече ги знаят и са ги чули. И критиката беше, че има проблем с приходите и с събираемостта на приходите в държавата. Първо и втората критика голяма, че има чадър над големи фирми, разпъван от приходните агенции. Не, не са пълния размер на ДДС. Значи, ще ви отговоря така малко лаконично и алегорично. Още Бисмарк е казал, че по време на избори, по време на лов се най-много лъже. С това мисля, че вие ми разбирате много добре какво искам да кажа. А иначе, относно чадърите, чадъри може да е имало някога, сега няма. И ще ви кажа конкретно. Значи, за първ път, веднага го доказвам. За първ път Лукойл внесе по време на служебния кабинет минато един път 18 милиона, 17 милиона и 900 хиляди. И след това внесе още 72 милиона. Това се случва за първ път от 2007 година. Тоест Лукойл до сега не е внасял пари. Говоря, нали, за корпоративен данък. Съответно, от тези 72 милиона, 18 милиона са корпоративен данък, 72 милиона са солидарната вноска, която е фактически върху свърх печалбата. А до края на годината ще внесат ли обещаните 700-800 милиона лева? Това вече до края на годината не мога да ви кажа. Те си правят изчисления. Да, те си правят изчисления. Зависи каква им е печалбата. Няма как да знаем техната печалба предварително, тъй като на 36-ти е крайния срок, който те трябва да декларират. Но нали, правите разлика между чадър и да събереш нещо. Значи, ако имало чадър, то не е в наше време. Точно обратното. Тъй като заговорихме за обвиненията, които се разминават с реалните цифри, господин Геренски, към вас въпроса. Всъщност обвиненията към служителите в агенция Митници са, че те обмитяват по-малко от реалната стойност. Нали така? Това как можем да го докажем и да го опровергаем? Само с факти. Благодаря за въпроса още веднъж. Наистина, този въпрос стои пред агенцията години наред. И винаги е имало такива обвинения. Надявам се, че няма съмнение по отношение на данните, които изложихме. Те са категорични. Плюс това влизат в справката, която се предоставя на обществеността от Министерство на финансите. По отношение на борбата с нежеланите явления в администрацията. Корупция също, да. Политиката на агенцията е нулева толерантност и пълна откритост. Има прекалено много факти, които дават реални измерители и могат да удостоверят, че наистина митническата администрация започва да работи по-добре. Има ли отличници? Има, разбира се. Къде са те? Коя митница? Всъщност отличници на тема антикорупция и отличници по събираемост на средства. Не само по събираемост. Имайте предвид, че агенция Митници има не само фискални функции, има редица функции, които са свързани с обезпечаване сигурността на страната в различни аспекти. По отношение борбата с наркотрафик, трафик на оръжия, боеприпаси, стоки с възможна двойна употреба, има разследващи функции по 5 текста от наказателния кодекс. Има редица други функции, които са свързани в тясно взаимодействие с всички останали правоприлагащи органи на територията на страната. Питам ви, защото някои гранични пунктове станаха нарицателно за различни неща. Прослутия капитан Андреево. Но и не само. И за това, къде вие виждате проблем и къде пък може да дадете пример за това, че нещата се случат много добре, както каза Симеон, и от двете гледни точки. Тъй като капитан Андреево наистина е нарицателно за митница и митнически пункт,
Само за пример, капитан Андреево е вторият по големина по отношение на трафика, тежкотоварния трафик и лекия трафик в света след пункта, който е на Мексико-САЩ. Да. За миналата година са обработени почти 1 милион товарни превозни средства. Ръста за последните 5 години наистина е огромен на товаропотока. И смея да кажа, че благодарение на мерките, които се предприеха, организационни, административни, работата на колегите на капитан Андреево се подобри. Фактите са безспорни. Благодарение на повишения интензитет на международното сътрудничество, включително и с турската митническа администрация, бяха разкрити редица канали за трафик на тютюневи изделия. Има задържани рекордно количество цигари и тютюн за пушене. Тогава господин Геренски, предвид големите обеми на капитан Андреево, по същество Бургаската митница, нали така? Точно така, да. Тя ли е с най-висока събираемост на средствата? Логиката води към това или там са транзитни? Там е един от най-големите данъкоплатци в страната, Лукойл Нефтохим Бургас. Но митница София е с най-висок обем събираемост. Каква е логиката за това? Ами тук са регистрирани голяма част от крупните компании в страната, които осъществяват външно-търговска дейност и вследствие реализирания внос, включително и търговията с акцизни стоки, това генерира значителни постъпления в държавния бюджет. Господин Михайлов, НАП е приключила проверката и на много българи, концентрирани с различни имоти в Дубай, но и не само. А какво може да ни кажете за тези проверки? Аз само преди това искам да ви кажа, че относно спекулациите. Спрямо миналата година, ние също събрахме с 3 милиарда повече приходи. Освен това и януари миналата година, февруари-март, за месеца, които правят сравнение сега, ДДС-то беше не с намалена ставка. Тоест сега е с намалена ставка. Тоест наистина ние правим перфектна събираемост. Никога не е имало такава събираемост. Пак повтарям от 2018 година. Това трябва да е ясно за хората. А сега, аз просто тук Дубай, си изкарах някакви данни за 400 милиона, 700 точно милиона. Така, да. Слушах ги по телевизията също. Да. За това и всичко явяваме. Това не е вярно, казвам. Всичко това не е вярно и най-малкото трябва да са подведени съответните политици и трябва да си прегледат щаба от икономисти, които им дават тази информация. Или поне да дойдат при нас, за да получат реалната информация. Добре. Сега кажете за фирми Дубай. И българи в Дубай. 23 българи са проверени с имоти в Дубай. 21 са завършени. Проверки са правени, не ревизии. 4 ревизии има, които все още по една от тях чакаме от Дубай информация. За сега са установени като общ размер някъде около 100 и нещо хиляди. Не беше кой знае каква сума. За да съберат и мисля, че в хода на ревизията ще бъдат събрани тези приходи. А защо не са ги давали до сега? Въпрос на грешка в данъчната декларация не. Или за укриване на... Тук става въпрос, че по международния обмен от Дубай сега сме получили информация. Между другото, ще ви кажа и новина, защото обичате да чувате новини. Вероятно скоро ще имаме от Дубай вече пълния списък на българите, които имат имоти там. Пълния списък? На българи, които имат имоти в Дубай. Колко са горе-долу? Някъде около 200 човека са. 200 души? Да, но все още чакаме официалната информация. Те безспорно са интересни, но има и други места по света, където могат да бъдат доста богати българи. Ако мога да ви обърна внимание нещо друго. Говорите за рекордни приходи, рекордна събираемост, обаче сивият сектор на страната, според данните на Европейския съюз, на Европейската комисия, представлява близо 1/3 от нашата икономика. Това ни нарежда като абсолютни шампиони. И в този ред на мисли, какви са мерките, които ви прилагате за ограничаване, за повече осветяване и изсветляване на бизнеса и събиране на средства и оттам от сивия сектор? Само преди това пак ще вметна нещо относно чадърите, защото това е болна тема за обществото. Аз говоря за Лукойл фирмата, защото тя е ноторно известна, цялото общество знае за нея и се разрешавам да говоря за нея. Иначе има и много други фирми, които можем да кажем, че е вероятно имало чадър в миналото, но сега наистина по време на служебния кабинет... За кой минало говорите, между другото? Ами със сигурност преди служебния кабинет. По време на служебния кабинет... Последния редовен, казвате кабинет. Не последния редовен. Въобще е имало. Не мога да определя точно кога и как е направено това нещо, защото ние не сме разследващ орган. А какъв чадър се е разпъвал? Ами просто не са внасени данъци. Ами вероятно най-високи.
Само, че може ли да бъде доказано така, че най-накрая не си говорим само за и за медиен шум всичко да се стига, а наистина да бъдат и подведени хора под отговорност. Доказателството нашето е, че внасят сега пари в бюджета. Всички. А пък съответно другото вече е разследващи органи, ако решат, че направят проверката. Това не е извън нашата компетентност. Между другото, само една крачка назад да ви върна. Като ви попитахме за хората и с тези 200 души, които отгоре-долу ще какъв е произход на средствата, с които са закупени техните имоти, апартаменти, яхти? Вижте сега, да се разбереме. Не значи, че ако имаш имоти някакъв чужбина, ти си лош човек или си не платил данъците и така нататък. Така, но... Само скоро. Да, разбира се. Ще продължим след малко и с сивия сектор. Ще продължим след малко. Да, разбира се. Въпросът е такъв. Значи, възможно е хората отиват и се женат там. Съответно, прино красиви жени могат да вземат съответните мъже и да са получили имотите по този начин. Ние това ще го провериме. Възможно е хората са заработили парите в България и си решили си купат имоти в Дубай, както между другото правим мечтателни проекти за Гърция. Също с Гърция имаме обмен. И се оказа, че има много българи в Гърция имоти и за сега проверките върват посока, че повечето си доказват приходите. Тоест не е нещо лошо и не е нещо незаконно. Даже бих казал, че е много добре, че имат българите имоти в Дубай и Гърция, дай Боже да имат и по щата и на всяка, извинявам се, и на всяка по света. Сега относно сивия сектор. Вижте, сивия сектор пак ще тръгна алегорично. Значи от времето на Андрешко бирника е лошо нещо. И от тази гледна точка ние полека-лека променяме финансовата си култура, но все още знаете, всеки от вас сигурно има чистачка, която чисти в дома му и не си плаща данъците. О, съжаление нямам, но въпросът... Пожелавам ви да имате, но да си плаща данъците. Но си плащаме. Да, но въпросът е друг, господа, и към двама ви е въпроса. Сега, наистина, не всички са лоши, със сигурност и си доказват произхода на средствата и да си богат човек не би трябвало веднага да е нарицателно за нещо незаконно. Само, че ето сега спомняхте, че и в Гърция има такъв обмен на информация. Да кажем за лошите. Техния произход на средства как се доказва? Някакво развитие по тази тема, какво ще има и ще има ли? Ще се конфискува ли имущество там нататък? Какъв е пътя? Сега, пътя законовия е следния. Ние правим ревизии. Съответно, в хода на ревизията, ако установим, че тези данъци, тези пари, тези приходи, с които са купили имотите си, нямат основание или по-точно не са декларирани, ние съответно налагаме 10% данък със съответната лихва, която е средногодишно по 10% за съответния период. След това вече други институции, това е КОМПИ в случая, вече трябва да направи по закона за КОМПИ и да се отиде към конфискация, ако те преценят. Тоест това е вече извън рамките на НАП. НАП трябва да събере данъците. Това е нашата цел. Сега в момента се текат проверките там. Някъде ще пуснем и ревизии, като виждаме, че има основание. Защото не е хубаво да тормозим и хората излишно. И все пак, правейки проверката, ние не ги тормозиме. А правейки ревизия, колко ден му затормозяваш живота. Трябва да бъдем коректни към тези хора. Така че, ако излезе нещо конкретно и интересно, бъдете сигурни, ще ви уведомим. Аз също с удоволствие и с интерес наблюдавам процеса. Офшорни сметки също останаха много нарицателни. Вие можете ли тях да проверите въобще? Или те сега, благодаря на този обмен, който се прави вече от години, доста държави са подписали такъв обмен, ние можем да направим такива справки и ги правиме. Не са в пълен размер, не на всяка ни дават информация. Примерно от Дубай не дават за банковите сметки информация и от други страни не се дава. Така че офшорната тема все още е офшорна. Да погледнем, коментирахме господин Геренски корупцията, антикорупцията в агенция Митници, зад която стои човешкия фактор. Какво да кажем тогава за въпроса с кадрите в Митници? Знаем доста дълго, сложно обучение, малка стартова заплата. Как да очакваме после тези хора, предвид и социалният им статус, който знаем е малко по-нисък като придобивки от този, например, на данъчните? Как да очакваме те да не се замесват в корупция? Имате право. Наистина стартовата заплата на митническите служители е ниска. Това създава проблем за администрацията. Естествено, ножицата е отворена при стартовите заплати между двете администрации. Може би в НАП е малко по-висока. Докато при по-високите длъжности заплатите се изравняват. Тоест, след натрупване на определен стаж и работа в администрацията, служителите, чрез повишаване на длъжности, квалификационни нива, получават по-добри заплати.
Естествено, работим заедно с Министерство на финансите. Впрочем, държа да кажа, че Министерство на финансите оказва всестранна подкрепа по отношение дейността на администрацията. И бих искал да вметна няколко думи за борбата с сивия сектор и светляването. Две са основните направления, по които работи администрацията в тази насока. Едното е предоставяне на все повече и повече улеснения за бизнеса и за гражданите. И другото направление е повишаване ефективността на осъществявания контрол. Всички контролни дейности, които администрацията осъществява. И в тази връзка бих искал да дам два конкретни примера. Съвсем наскоро се обявиха данните на Нилсен по отношение на празните опаковки от цигари. Общият процент нелегално реализиране на пазара цигари е рекордно нисък. 1,5%. 1,5%. Това ни подсеща, може би, за една друга тема, която е редно да обсъдим. И тя са митническите складове, данъчните складове. Митология има около тях. Какво има там? Много хубав въпрос. Наистина, повечето е митология. Данъчните складове са обезпечени с абсолютно всички и административни, и нормативни, и технически средства за контрол, включително видеонаблюдение. Измервателни устройства. Какво влиза, как излиза, на какво е платено, акциз и мито? Категорично. Плюс това, имате предвид, че агенция Митници работи изцяло в безхартиена среда. Тоест, целият процес по деклариране, подаване на декларациите за различните режими става онлайн. Така, когато е онлайн, по-голяма прозрачност ли казвате? Категорично. Категорично, софтуера, който се ползва, дава изключително много предимства. Такава е тенденцията навсякъде по света. Това ли е причината? Няколко пъти ви споменахте, обемът на работа се увеличава през годините. Може би многократно през последните десетина, но пък от гледна точка на кадрите те намаляват, така ли? Не намаляват. Поддържаме едно постоянно равнище на кадровата обезпеченост. Разбира се, има текучество. Не бих казал, че са достатъчни, но се справят. С цената на отдаденост, напрежение в работата, наистина преобладаващо мнозинство от служителите на агенцията са лоялни и съвестно си изпълняват задълженията. Разбира се, има и отклонения. Бих дал пример с образуваните дисциплинарни производства за последните 5 месеца. Имаме 52 дисциплинарни производства, по които са... По какви сигнали? За? Сигнали на граждани за неправомерни действия от страна на митнически служители. Тоест, още веднъж илюстрирам, че нулевата толерантност наистина е факт. Не е пренебрегнат нито един сигнал. Всички сигнали се разглеждат и се предприемат адекватни мерки. И в НАП ли правите подобни проверки? Защото и в митниците, и в НАП примери за това, че има хора, които демонстрират начин на живот, който не отговаря на заплатите им, е факт. Категорично сте права. Значи в НАП корупция има и винаги имало. Има в момента и ще има и в бъдещето. Трябва да сме наясно. Аз искам да съм коректен към гражданите и към нашите сънародници. Въпросът е да я намалиме тази корупция и да я сведеме до абсолютния минимум. Това правим в момента и това е нашата задача. Сигнали има много от гражданите, незабавно се разглеждат, инспектората проверява, има сигнали от медиите, има сигнали, които се получават от фирмите. Съответно се образуват преписки, дават се на прокуратурата за вече техното придвижване. И в това отношение нямаме, също сме абсолютно прозрачни. Между другото, Министерството на финансите наистина страшно много ни помага в момента. Помага как? Помага по всякакъв начин, методологически, например, искаме да направим една нова дирекция, това също е новина, за криптовалутите, която ще е крайно време да я направим. И по този начин няма да чакаме Европа да ни покаже пътя, ние ще го направим преди Европа. Защото регулациите в Европа се очакват 2026 година, а ние от сега почваме да се подготвяме за това нещо. Освен криптовалутите, друга много важна тема, да? Може би за финал, с средствата в хазарта и приходите от там. Така. Какви са в случая? Знаем, преди малко говорихме за имоти в Дубай и прочее. И забелязахме доста сериозно увеличаване на компаниите, които предлагат хазартни услуги през последните години. И там всичко чисто ли е при тях? Внасят ли си данъци? Значи така, сега се разбереме. Когато заварих, каква ситуация заварих относно хазарта. Това беше една малка сравнително дирекция, която след като се маха комисията по хазарт.
се прехвърля към НАП. Съответно, сега дирекцията е много разширена, правят се страшно много изследвания относно гледната точка дали се внасят данъци. На този етап не сме установили не внасяне на данъци, но правим сериозни проверки в това отношение. Другото, което е много важно, прито е имало само двама, а само два хазартни онлайн играчи на пазара. Сега са 18. Задайте си въпроса, защо тогава са били само двама? Кой е правил чадър или каквото и да е, и да не допусне конкуренция? Еми, тези два преди три, изплатиха значи, ли си до край задълженията? Не, всичко си се плаща, което сме засекли, нямаме някакво там сътресение. Но въпросът е, че тези включително двама... Включително и Васил Божков всичко се е платил. Не, за Васил Божков не, там е съвсем друга темата. Ма кажете ни. Той не е ли след тези два, за които говорихте? Не. Всички положения на... Само секунда. При три години, когато заварваме хазарта, са само двама. И тоя чадър, ясно, вероятно е бил от такива фактори, които говорите. Но след това и ние допускаме още 16 човека, т.е. 16 хазартни играчи. Те стават общо 18. Това увеличаваме конкуренцията и по този начин събираме, оставим по-голяма, повече данъци ще внесат. Не се окаже, че и за тях стои един обаче. Не, със сигурност не стои. И другото е, че ние трябва да увеличаваме конкуренцията, трябва да дадем шанс на хората да работят, да си внасят данъци. Тук е въпросът, че трябва да е отговорен хазарта обаче. Тоест тези реклами, които се правят в момента, ние се опитваме да ги различим. Това е друга тема, да. Трябва да приключваме. Само, че казвате, че Васил Божков е друга тема. Какво имахте предвид? Не, имам предвид, че сега в момента има едно тълкователно... Тоест, по искане на главния прокурор се прави тълкователно... се очаква тълкователно решение на вас. И оттам нататък ще видим дали някои от решенията на административния съд няма да бъдат оборени. Тоест, тук е процесна процедура, която е съдебна и не ни касая. Иначе там специално за тия дружества ние правим ревизии и сме блокирали, запорирали сме имотите на господин Божков. За запориране на имоти. Впрочем, сега след малко ще говорим с главния секретар на МВР. Господа, благодарим ви много за този разговор. Трябва да сложим тук точката. Много неща останаха за следваща такъв. И сивия сектор. И се надяваме за това, че отново ще ви видим при нас. Само с едно изречение, господин Михайлов, магистрати проверят ли се в Гърция техни имоти? Да, задължително се правят. Абсолютно всички граждани, които си имат имоти в това, независимо какъв статут имат, се проверяват. Благодарим ви още веднъж много. Останете с нас, уважаеми зрители. Говорим за системата в МВР и за изборите и начина по който МВР ще ги организира. За новите схеми за купуване на гласове, инцидентите с мигранти и мерките срещу войната на пътя. Гостува главният секретар на МВР Петър Тодоров. Какви са посланията за България след критичния доклад на Държавния департамент на Съединените щати? Анализ на Елена Поп Тодорова. И започваме така, с другата тема. Точно така, и то също толкова важна. По някакъв начин престъпления, наказания, избори, изборни процеси се приплитат в днешния ни ефир. И казваме сега добро утро и на главния секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров. Здравейте. Здравейте, добро утро. Господин главен комисар, нека да започнем с изборите. Много акции има в последните седмици, по последните дни също, свързани с купуването и продаването на гласове, които са престъпления. С показни акции обаче бори ли се това престъпление? Не бих казал, че МВР в момента работи само с показни акции. Напротив, ние в момента прилагаме целия комплекс от мерки, които са ни разрешени от закона, както чисто оперативни средства, така и, както виждате, има и множество акции, над 80 за последните дни. Те ще продължават с още по-голям интензитет, като тези акции са насочени не само срещу нарушения на изборните права на гражданите, но и срещу битовата престъпност, тъй като в огромната си част контингента, който извършва криминални престъпления, е същия, който и купува гласове под една или друга форма. Господин главен комисар, ако всеки път преди избори казваме, че изборна търговия е ограничена до минимум, тогава защо няколко месеца по-късно имаме нужда от нови акции? Толкова бързо ли става замяната в тази сфера? Не са ли извадени от бизнеса тези, които са заловени? За съжаление, в огромната си част присъдите, които следват след образуването и приключването на досъдебните производства, са условни, след споразумение, което прави отново хората в следващите избори участници
на част от тях ги прави отново участници в този процес. Между другото, нека да видим резултатите от нашата анкета. Днес питаме зрителите, трябва ли да се увеличат наказанията за търговия с гласове. 88% виждам до момента, смята, че трябва да има по-сериозни наказания. Вие какво бихте отговорили на този въпрос? Това е въпрос, който трябва да се зададе, да се постави на законодателя, така че въпрос на негова преценка е как точно да коригира наказанията. Лично моето мнение е, че трябва да се завиши. Има ли нови схеми и какви са те? Така, даването на версия беше много популярно, обаче виждаме, че то вече отива в миманса и не чак толкова. И се промени естеството на провеждане на избори, което предполагаме, че също носи нови подходи. Да, беше приета отново възможността за гласуване с хартиена бюлетина, което до някаква степен увеличава възможността за един такъв вод изкривен. Но именно поради тази причина МВР като институция е още по-амбицирана да предотврати всички възможности, които дава хартиената бюлетина. Господин главен комисар, сигурно и вие сте го чували това. Ами те МВР, шефовете по места в дирекциите знаят много добре кой с какво се занимава. Включително и знае много добре кои са дилерите на гласове в малките населени места, пък най-вече. И някак си това, даже и те участват в такива схеми. Как отговаряте на тези критики? Във всяка една областна дирекция и районно управление е извършен анализ на лицата, които в времето назад са се занимавали с тази дейност и са предприети конкретни мерки по отношение обезпечаването на тези лица. Било с оперативни средства, било с РС-та, било с явно наблюдение. Провеждат се съответно срещи, беседи с тези лица, профилактират се там, където имаме данни за подготвяне на такова престъпление. В някои случаи се прибягва към предупредителни протоколи. Тоест комплекса от мерки спрямо тези лица и тяхното наблюдение и профилактиране е много широк и ние прилагаме всички такива законови мерки. Въпросът ми беше по-скоро, оглеждате ли собствените редици? Дали пък и тук няма така покровителстване на места? Указанията, които съм дал към областните директори, съответно е, ако има и най-малък сигнал за някаква зависимост на наш служител, в спешен порядък да се извършва проверката по този сигнал и най-малкото, което може да се случи, е този служител да бъде ротиран в друг район, където няма данни за такива обвързаности. Така че и в тази посока не подценяваме сигналите, които има. Господин главен комисар, със сигурност ще засегнем още в бъдеще темата за МВР и контролът върху изборния процес, осигуряването му. Но темата с мигрантите, с постоянните инциденти също е важна, така че предлагам да я обсъдим. Знаете, някои казват, че вече сме в ситуацията, че е по-добре да ги оставяме да преминат, да си затваряме очите, както сме правили в миналото, само и само да не се рискува живота и здравето на служителите. Как отговаряте на това? България е външна граница на Европейския съюз и като членка на Европейския съюз ние имаме съответните ангажименти да пазим външната граница. МВР полага огромни усилия. Този натиск върху външните граници на Европейския съюз е не само в България. Във всяка една страна този проблем го има. Насякъде, за съжаление, гинат хора. Виждате драматични случаи. Имаше и в Унгария, и в Италия. За съжаление, този процес на силен мигрантски натиск ескалира. Ако трябва да кажа някакви цифри, то само за 3 години от 7000 души предотвратени, към момента за миналата година имаме 170 000 недопуснати. Представете си това за 3 години какъв ръст е. Нещо повече. В началото на тази година, сравнение с миналата, която беше рекордна, имаме още 43% завишаване на мигрантския натиск. Това всичко се инспирира от различни такива глобални процеси, които текат на територията на страните от Северна Африка, Близкия изток и други такива дестинации, които подхранват този огромен поток. Този поток се активизира още повече от мръсните пари, които се въртят в него. Ето защо това е един мръсен бизнес, който, за съжаление, е проблем
не само на нашата страна, това е една верига от лица, които се занимават с този бизнес. Полагаме огромни усилия за ограничаване на този натиск, съгласно ангажиментите, които имаме към Европейския съюз. Хубавото е, което искам така да го кажа като новина, е, че Европейския съюз буквално във вчерашния ден имаме писмо от госпожа Урсула Фондерлайн. Да, председател на Европейската комисия, която ни уведомява, че Европейската комисия миналата седмица е провела едно съвещание за нов стратегически подход към опазване на общата ни външна граница и България се явява приоритет. Означава ли това повече помощ за нас? Дори нещо повече, в писмото се споменава, че в нашето направление ще бъдат отделени над 600 милиона евро за укрепване на тази граница, за нейното техническо изграждане. Знаете, там имаме над 110 км, които са необезпечени технически. Другите 200 км са с техника, която има какво да се надгражда. Тоест тези пари сега за какво ще отидат? За техника? Тези за... пари, които ни уведомяват, ще бъдат дадени в нашето направление, ще отидат за техника, за камери, за сензори, за автомобили. Тоест ние ще укрепим технически. Не трябва да забравяме, че границата се пази не само с техника, а основно с хора. И с хора. Нека да поговорим и за това. Защото последния случай, който имаше заловена бременна жена, лекарка, която е шофирала автомобил, министър Демерджиев излезе и каза, че тя дори е използвала наркотични вещества и в миналото е позната също на полицията. Сега тя отрича всичко това. Та въпросът ми е, беше ли проверена тази информация от МВР? Имахте ли доказателства, за да не се стига сега до обратната нейна реакция? Да, има. Информацията е проверена. Фактът, че има образовано досъдебно производство, е достатъчно красноречив. За съжаление, пак казвам, в този бизнес се въртят много пари. И с тази дейност се заемат както лица криминално проявени, наркозависими, хазартно зависими, така и хора, които така с нормален социален статус, привлечени от бързите печалби и ниските наказания, държа да подчертая, се включват в такива роли на извозвачи. Добре, сега жени бремени, видяхме войни, видяхме полицаи. На какви сюжети още се натъквате вие? Има хора от целия социален спектър, и както и хора от целия спектър на страните от Европейския съюз и страни извън Европейския съюз. Над 18 националности сме засичали като превозвачи на мигранти. Да, но... И през цялото време, извинявай, говорим обаче за шофьорите, за така да се каже, за превозвачите, за организаторите на най-крайно ниво. Вие някои пъти споменавате мръсни пари. Ние знаем, че каналите са дълбоко внедрени. Кога ще имаме изловени на по-високо ниво? Истинските организатори и мозъците зад това. Бих казал, че в миналата година и в началото на тази имаме няколко много успешни реализации за лица на по-високи нива в тези престъпни структури. Какви, например, извинявайте, че ви прекъсвам? Ами говоря на второ, трето ниво, регионални такива представители, така да го кажа, където по неоспорим начин доказахме тяхната така водеща роля тук на ниво нашата страна. Поради тази причина, че този бизнес е една пайжина, един поток, който съпътства от Турция до Централна Европа и Западна Европа, ние сме предприели редица мерки. В момента взаимодействие с Европол предстои изграждане на такава оперативна група, в която ще участват представители както на централните, западните страни, България, нашите съседи, включително и Турция, за да можем по целия трафик,
на маршрута, да обхванем тези лидери на групировки и вече имаме така резултати в това направление. Тъй като казахте, че за много пари става дума, вървим към финал на нашия разговор. Това, че и служители на МВР са минали от другата страна, така да се кажа, част от проблема вероятно е и с условията на труд, с заплащането. Визирам и неща, които синдикатите казват и отново като критика и към професионалното ръководство. Как им отговаряте? Да, за съжаление, има много какво да се желае по отношение на условията на труд на служителите на МВР, по тяхното достойно заплащане, но мога да кажа, че в последните месеци професионалното и политическото ръководство на МВР полага огромни усилия за решаване на тези натрупани с ще годините проблеми. Ще има ли увеличение на заплатите тази година? Крайна сметка трябва да има първо бюджет. За да, вие какво ще предложите? Естествено, че аз като професионален ръководител бих предложил да има такова увеличение на заплатите. В крайна сметка това е стъпка, която може да се мисли след приемане на бюджет. Да, защото се си говорим и с вас в нашото студио става от дома за демотивацията, за това, че един служител ще откаже подкуп и ще бъде честен, само че ще види след това, че човекът е пуснат на свобода, пък друг негов колега се облагодетелствал. Едната страна само на нещата. Говорихме за изборите преди малко с вас. В момента как се чувстват, как да кажа, вашите колеги тогава, когато има и политическа нестабилност? Знаете, че много практика е да го кажем, в такива ситуации по-добре нищо да не правиш, за да не сбъркаш, защото не знаеш кой ще дойде на власт. В огромната си част служителите на МВР са ни много достойни за уважение хора, истински професионалисти и винаги с готовност, въпреки трудностите, обективни и субективни, изпълняват задълженията си достойно и прецизно. За съжаление, наистина има, казвам, какво да се направи и доста неща бяха направени относно подобряване заплащането на служителите. Миналата година, знаете, беше увеличено с 20%, нощният труд се увеличи, тези напитки, които ободряващите нощните смени също се увеличиха като стойност, да. Дрехи, гуми, акумулатори, това са все неща, които са за радост се случиха. Разбира се, има още много какво да се случи. Тези неща, които прокуратурата изнесе в последната си пресконференция, че се заплаща дори за назначение в МВР. Всеки един сигнал, който се получава от какъвто и да било източник по отношение на някакви корупционни практики в МВР, незабавно се проверява по съответния начин. Има, знаете, такава структура, която се занимава точно с това. Дирекция вътрешна сигурност. Добре. Финал на разговора. За Джаксън Полък и картината ни се иска също да... Можете ли да ни кажете нещо всъщност по тази операция? Вчера МВР отказа коментар. Това е една много така успешна операция, в която участваше и главна дирекция борба с организираната престъпност. Тя е международна операция с участието на Европол, Гърция и други държави. За голяма наша така радост успяхме да установим и задържим тази картина и съответно към настоящия момент експертизите показват, че тя е оригинал. Тя е оригинална до момента, да. Може да се каже. Добре, благодарим ви много за този разговор. Продължаваме с темата за докладът годишният на Държавния департамент на щатите. Така, годишният доклад за човешките права на Държавния департамент на щатите извежда на преден план у нас проблеми с функциите на съдебната власт, безнаказана корупция, произволни арести, дискриминация и още проблеми с малцинствата и медийната свобода. Редица теми. Ще коментираме големите послания с дипломата Елена Поптодорова. Здравейте! Здравейте! Пак на фокус е съдебната система. Това безспорно е интересно, но означава ли този пореден доклад, който не се различава, може би, много от предишните, че ние сме в абсолютен застой по големите теми? Радвам се, че го нарекохте редовен, а не го
откроихте като извънреден той или като голяма новина, защото той не е изненада. Време, не именно. И това е важно да го обясним на аудиторията. И може би това е и тревожната оценка, че толкова редовно повтарящо се констатират дефекти, които по-скоро се задълбочават, отколкото да се лекуват. Знам, че има среди, които биха тълкували оценките в доклада, като едва ли не специално насочени срещу България, което, разбира се, не е така. Най-малкото подобно е съдържанието на толкова други доклади, толкова други оценки. И Венецианска комисия, и всички видове наблюдения, които провежда Европейския съюз и органите му, разбира се и тези доклади. Тоест, вече се събират се в една гореща точка твърде много тревожни оценки и настоятелно очакване. Не искам да кажа искане, защото в крайна сметка от нас зависи дали ще отлепим, дали ще тръгнем напред в решаване на тези дефицити, но нараства настоятелността, с която се казва на България вземете се в ръце. И Антони Блинкен каза, че целта на докладите не е смъмряне или опозоряване, да се предложи ресурс на тези, които искат да работят по тези теми. Този ресурс ние ползваме ли го? Възползваме ли се, ако това е протегната ръка, ако така трябва да го разбираме? Вижте, този ресурс е бил наличен, и аз го твърдя като участник и наблюдател, още от 90-та година по различни пътеки. Защото ясно е, че не е лесна тая тежка процедура за изграждане на различно общество, тотално различно общество. И имаше всякакъв вид помощ, включително помощ в методическа, да речем. Имаше финансова помощ, имаше експертна помощ. И тя продължава и до ден днешен. Между другото, този доклад или доклади, защото те са близо 200 на брой за отделните държави, имат специална част, която оценява начина, по който съответната държава може да оползотвори, да защити и да осигури прозрачност при ползването именно на такива помощи. И този доклад стъпва на вътрешен закон на Съединените щати, който е закон за чуждестранната помощ. И се ползва, разбира се, от политическите среди на Съединените щати, от Конгреса, когато се взимат именно тези решения. Аз подробно се опитвам да обясня защо е важен доклада и кои са ползвателите му, първите ползватели. Също така е вярно, че ние не сме добри в усвояване на тази, така, вие нарекохте протегната ръка, те са си направо пари. Те са си направо средства. Дори се казва, че не диктуват. Госпожо Поп-Тодорова, обаче, много важен въпрос за критиците на тези доклади е как черпат информацията си в Съединените американски щати, където изготвят този доклад. Изцяло медиен мониторинг или се позовават на информанти, на информантите около нас? Защото ако е второто, то тогава веднага си мислим за доносничество и за хора, които опетняват нашето име зад океана. Вижте, ако българите не намираха потвърждение на собствения си живот в този доклад, можехме да минем и по тая много лесна така лайсна шена река на тълкование и на обяснение на доклада. Всъщност, това са много сериозни екипи, които работят по изготвянето на доклада от различни специалисти. Критериите са много на брой. Те се виждат по отделните глави в доклада и работят специални групи, които работят в самата Америка, в самия Вашингтон. Не случайно Държавният департамент го изготвя. Посолствата участват, естествено. Вижте, това е както ние самите дипломатите, българските дипломати зад граница, ние това правим. Ние пишем постоянно информации, които изпращаме в нашата столица, за да помогнем взимането на решения в отношенията с съответната държава. Така че това е една абсолютно обичайна, абсолютно известна, утвърдена практика. Да, разбира се, има и медийни публикации, но не бива да смятаме, че това е отбраният, избран, да речем, и селектиран подход за съставяне на съдържанието на доклада. Въпросът е тук, някои от коментарите бяха, ние си знаем проблемите, не е нужно да ни ги казват отвън, а пък още по-малко тук, преди малко говорихме за съдебна реформа в нашето предаване, някое посолство да ни диктува какво трябва да правим и как трябва да го правим. Ама то бедата е, че се оказва, че не просто посолства, държави очакват от нас това. 27 държави в Европейския съюз. Това
Това продължение е своеобразно на Магнитски ли е? Може ли така да се интерпретира? Не, не в никакъв случай, защото Магнитски се метафорично го казва. Метафорично го казва. Като някакво продължение. То е Магнитски илюстрация по-скоро. Да, Магнитски илюстрация и точно така, то е следствие от неизпълнение и на очакване, пак ще кажа. Защото някакси не можеш да очакваш да ползваш чужди фондове и тук непременно включвам и европейските фондове. Няма разлика, независимо, че източниците на такива оценки са различни. Обяснимо. Не можеш да очакваш да получаваш едни пари и без да покажеш добросъвестност веднъж добросъвестност, втори път ефективност. Много средства бяха изсипани именно за да се утвърди това върховенство на закона, да се утвърди една съдебна система, която за съжаление още носи следи от системата преди 90-та година, включително по отношение на закони, които все още не са пипнати. Абсурдно е да имаш наказателен кодекс, който е от 68-ма година. Извинете, ма какво трябва да се случи? Защо? Има ли някой разумен човек да дойде тук и да обясни защо се пази това законодателство? И тук лошото ли ни мислят, като ни казват, управете си закона? Ето, говорихте преди малко за незаконни арести, за насилие. Всеки един гражданин е заинтересован това да се изчисти. Това е интересното, може би в доклада все пак се говори и за съдебна реформа, и за незаконни арести, което е да. Важно. Придава, може би, малко обективност, но вие казахте, почти всеки ще се съгласи с повечето от становищата. Така че да погледнем в оставащото ни време към Китай, към войната в Украина, да. Защото изглежда, че първосигнално се отхвърля идеята Китай да посредничи. Подхожда се скептично към техните действия. Монополизирал ли някой преговорите за мир в Украина? То просто такива няма. Виждате, че има за тях. Опити, има желание на държави да посредничат, веднага да добавим тук Турция. Вижте, това посещение имаше за цел не толкова решаване или придвижване напред по украинската криза, по войната в Украина, защото е ясно, че това не може да стане в момент, в който нито Русия, нито Украина показват желание и готовност да се седне на масата за преговори. Украина не може да приеме тези 12 точки, които Китай предлага, дотолкова доколкото там отсъства едно основно условие и искане на Украина и то е изтеглен на руските войски от заветите територии. Китай обаче сякаш подкрепя териториалната цялост. Това чухме от външното министерство. Точно така. Тоест, те са за точно така. Международните права. Разбира се, точно така. Вижте, тук това беше посещение, което трябваше да прави две внушения и ги направи. Едното беше безгранично приятелство, така определиха двамата събеседници отношенията между двете държави, които те първо ще се развиват и то дългосрочно, разбира се. И другото беше глобален Китай. Това вече е коментар, който се дава от китайски анализатори и наблюдатели. Китай е стара къща, те играят дълга игра. За Си Цзин, и вижте каква беше оптиката, ако щете, даже хореографията. За първи път това е исторически немислимо, не случвало се. Русия играе втора роля, поддържаща роля. За първи път Русия става зависима от друга държава. Защото основните две искания на Путин към Китай са първо политико-дипломатическа подкрепа, която по-лесно се дава. С една много ясна граница. Китай никога няма да гласува в полза на агресията срещу Украина, което и не прави вече толкова гласувания в ООН. Но застава редом с Путин в момент на най-голяма негова изолация, в момента, когато има вече издадено решение на Международния наказателен съд за ареста му. Така че той ще поддържа тази линия на съюзничество с Путин и с Русия, толкова доколкото Китай има точно тая глобална амбиция да първо да се утвърди много повече в Азия, а след това и глобално. Затова ще припомня миналата година тази инициатива за глобална сигурност, която отново Си Цзинпин внесе. И това е първи опит, който виждаме, Китай да се отдели, да започне да се отделя по този постепенен, бавен начин от системата на международните отношения, такава каквато е знаем от Втората световна война. Така че задава се един съвършенно нов етап на преформатиране на международните отношения, където Китай иска да играе тази глобална роля. Същевременно обаче той го прави през икономически средства. Те играят и като много се каже глобален Китай, ми помислете малко, Китай май вече е навсякъде.
Точно това, който не знае, че вече Китай е глобален отдавна, може би по-скоро не следи международна политика. И това поражда тревогата и на Съединените щати, и вече и в Европейския съюз, на европейските държави, на целият този съюзен запад, така да го наречем, дотолкова доколкото става дума за тотална рязка промяна на правилата. Трябва да приключва. Много ви благодарим, госпожа Папатодорова. Според много коментатори, Китай няма да направи следващата стъпка, защото го грозят санкции от Запада. Не само санкции, Китай има интерес от тази, има интерес от тази. Не, Китай има интерес от тези отношения. Обещаваме обаче, никога няма да иска да остане. Никога няма да иска да остане само азиатска сила. Разбирате ли, Китай ще иска да запази ролята си отвъд тесния регион. Време е за новините. Добро утро от мен, уважаеми зрители. Последните 2-3 години наблюдаваме повишена дигитална култура и у децата, и у възрастните при използването на интернет. Дали обаче това е достатъчно младите да са подготвени относно проблемите, които могат да срещнат в онлайн пространството? Сега ще си говорим с Йоанна Петрова, която е инфлуенсър, влогър, реалити звезда, до някъде вече можем да кажем. Добро утро! Добро утро! От много време искам да направя тема за онлайн турмоза всъщност, но това, което ме вдъхнови, беше, че преди няколко дни видях едно изследване на Центъра за безопасен интернет, даже може да го покажем и в момента, за това колко много сигнали всъщност има за, как да кажа, онлайн турмоз. И до някаква степен е хубаво, нали, да определим и какво визираме под онлайн турмоз. Той може да идва под различни форми. Какво разбираш ти? За мен в най-така често срещаната си форма онлайн турмоза представлява вид вербална агресия, психически турмоз, арогантно отношение, обидни изразни средства, насочени към определен човек. И това се отразява на психиката на всеки. Колкото и да казваме, че не ни интересува чуждото мнение, особено така в интернет, когато всичко, където всичко е толкова масово и толкова хора изказват и мнение, и критика. Ние сме много осъдителни като общество, като цяло, не само тук, но и в света, в световен мащаб. Значи не е български феномен, според теб? Според мен не е само български, но така ние си имаме наклонност да сме по-критични. Една идея повече, може би. Но това се среща по цял свят. Просто хората, като виждат нещо, трябва да намерят начин да така да насочат, да открият нещо, което да не е съвършено, така да кажем, и да насочат енергията си натам. И съответно, често се изразява доста накърнявайки нечие достоинство, дори и така чувство за лична себеоценка. До голяма степен турмозът преди, по наше време, така да го кажем, леле, малко ми е странно да използвам такива изрази, но когато ние сме били в училище, беше каквото се случи в училище, някой не те харесва, турмозите, прибираш се вкъщи, това приключва. Докато сега това продължава онлайн, защото няма как да се изключиш. Няма как. То телефона е навсякъде с теб, интернет е навсякъде, по всяко време и също така има доста по-голям достъп до много по-голяма група от хора. Съответно, наистина е много по-мащабно и биваме заливани постоянно от всякъде с всякакъв вид турмоз. До каква степен смяташ, че децата в момента растат в една по-сложна среда, отколкото, да кажем, преди 10 години? С всичките, разбира се, улеснения на това да имаш абсолютно всичко в ръцете си, да имаш Google, да имаш социални мрежи. Всяко хубаво нещо си има своите минуси. Както точно и ти каза, си има доста ползи интернет, така и негативите си идват с това и не може. Трябва просто да се изгради малко по-стабилна психика. До някъде може това да се отрази каляващо. Но пак доста по-сложно е според мен. Точно това е, че не можеш да се прибереш вкъщи, на спокойно, на сигурно и всичко приключва. То има постоянно като облъчване от различни места. А смяташ ли, че до голяма степен, нали, тъй като турмозът, както споменах и в началото, може да е под различни форми, вече може да говорим и за онлайн изнудване. Имаше
не знам, когато аз пораствах, така доста страници, които бяха с снимки на момичета, които очевидно са хакнати. Примерно може да говорим за някакво съдържание, което те са изпратили на техни приятели, после това се появява, подиграват им се под една или друга форма, доста така женомразки кътчета на интернета. Това как бихме могли да го коментираме и да го предотвратим евентуално? Ами, за мен цялостно винаги ще намерят хора, които да злоупотребяват, които са злонамерени под една или друга форма, които се опитват да злепоставят някого, дали чрез изнудване за лична изгода или просто... То пак е лична изгода, но едното води до удовлетворение, другото просто има някакви други цели, има изнудване с някаква конкретна цел. Да. Но как може да се предотврати? Според мен трябва да сме по-внимателни с това какво споделяме в интернет, за да сме да се чувстваме по-сигурни какво може да се използва срещу нас. Най-вече това да използваме малко по-внимателно, да боравим малко по-внимателно с социалните мрежи и така една идея по-безопасно. Къде слагаме границата? Тъй като има страници в интернет, които са изцяло посветени на това да се подиграват на популярни личности, на певици, които не са изглеждали кой знае колко добре на участие, на, снимки, които са били обработвани, то си личи примерно на самата снимка. Това също ли е онлайн тормоз или в крайна сметка е някакси разкриване на тези несъвършенства, които са прикрити от популярните личности и не само? Във всеки вид критика има известна доза тормоз и във всеки вид тормоз има известна доза градивна критика, така че за мен винаги трябва да се намира някъде баланса от това, когато искаш да разобличиш нещо дори, което не е правилно. Смятам, че винаги подхода е решението и т.е. ако искаш да си градивен, трябва да намериш подход, защото подигравките не винаги могат да бъдат много градивни, по-скоро биха се отразили повече психически на човек и биха така, зависи той колко е устойчив, биха могли дори да го смажат в най-крайния вариант. Но нали, ние не търсим това. Ако искаме да сме градивни, според мен подходът е правилния метод да намерим начин, по който да адресираме нещата, така че от една страна да има полза от това, което искаме да направим и от друга да не нараним никого. А как смяташ, че стоим поколенчески в целия този дебат, тъй като последните години нашето поколение и предното преди това заговори за език на омразата? В крайна сметка, дали младите хора не възприемат обаче това, което виждат? Защото аз присъствам и в платформата за по-възрастни хора Facebook, хайде да не съм чак толкова гадна, колкото в предното предаване. И виждам, че това не е нещо, което, да кажем, само децата на 8, 15 и там 16 години пишат. И възрастните хора си комуникират по този начин. Аз дори моите впечатления, че повече възрастни хора са по-така арогантни, вербално по-агресивни, защото масово, когато съм попадала на коментари, дори на децата, да кажем, са по-безобидни. Но децата и го чуват от някъде. Ако техните родители ги възпитават и им дават различен светоглед, те няма да тръгнат да влизат някъде, да гледат нещо с идеята да пишат нещо, което би могло да нарани, да обиди, да злепостави. Така че всичко идва винаги от родителите и то е един порочен кръг. А кое според теб мотивира някого да, като види нещо, което не му харесва, да седне и да започне да го тормози? Независимо дали този човек е на 10, на 15, на 60 години. За мен това са вътрешни несигурности. Аз не мога да си представя, ако нещо просто не ми харесва, да седна и да пиша. Първо, че си отделяш от личното време. Второ, ти не носиш никаква добавена стойност, никаква полза за човек, освен да го уязвиш. И за мен агресивният подход винаги е, нали, в изразяване на критика, винаги е по-скоро с цел да уязвиш някого, отколкото да му действаш градивно. И смятам, че такива хора по-скоро първо в себе си имат таят някаква тъга, нещо, което ги кара да се чувстват дискомфортно и искат да го изразят и смятат, че може би предавайки тази негативна енергия към друг човек, то ще ги кара да се почувства по-добре, но това никога не помага и просто и самите те се завъртат пак в един вътрешен техен кръг. Кое, ако не е твърде лично, разбира се, е нещото, което, как да кажа, най-много те засягало, което си чела по своя адрес?
За щастие няма толкова много неща, които аз сега да съм чела по своя адрес. Винаги това, което ме докосва най-така много е, когато става въпрос за близките ми, за сестра ми най-вече, тъй като имам по-малка сестра. И тя ми е най-скъпото нещо на света. Ако нещо е насочено по нейния адрес, това е нещото, което така ме жегва. А с другото вече, както казах и по-рано, то се калява човек в някакъв момент. Точно така да завършим с нещо позитивно. Как... с няколко думи би посъветвала хората да са по-щастливи в интернет. Съветът, който бих могла да дам, е по-малко да обръщат внимание, повече да се наслаждават и да внимават какво публикуват, за да има минимално възможности за злепоставяне. Много ти благодаря за този разговор. Това са теми, които нали, не може да обхванем в рамките на 10 минути, но ще продължаваме да следим. А сега обратно към Симеон и Хриси. Аз пък хора да си призная, съм затормозен от хора, които прекалено често изразяват спорното си мнение в социалните мрежи. Това е което мен ме дразни, но пък за мен винаги е поискано мнението по важните въпроси на Надя и на Стефан от 100% будни. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Господин Иванов, така, вчера направихме един жест към колежката Христова. Разбира се, мислим и за вас през цялото време. Няма нужда, аз съм добре. Не, то не е нужда. Молба на Надя и разбира се по моя. Нашите специални музикални гости, ето ги сега, те тук ще ви поздравят с нещо, докато ние обявяваме какво следва в 100% будни. Колега, вие сте... Нашето предаване ще започне с спомен за това как 60 години предаването Бръзди живее в ефира на БНТ за срещите с истинските хора. Ще разберем какво представлява заболяването миастения гравис. Ще ни покаже Явор Денчев. И още по темата, разбира се, какво правят хората в България, които страдат от тази болест. В навечерието на концерта, посветен на 80 години от рождението на големия български пианист и композитор Янко Миладинов, ще се срещнем с него. Ще видим интервю с германския филмов режисьор Фолкер Шлендорф в първата му част. Певецът Георги Костадинов, специален музикален гост в предаването. И това беше, господин Иванов, госпожо Христова. Не си чух поздрава, явно го обмисляте, но има как време. Как не го чуваш? То звучи пияно през цялото време. За това го чуваш нашите мелодични гости. Аз искам с вокал. Чакай сега, чуй. Прекрасно е просто. Какво настроение е реално сутринта? Благодаря ви, колеги, страхотно. За някой да. За нас не чак толкова, но за други да. Не чак толкова. Защо? Защото в 5.55 сме в ефир, уважаеми зрители. Го знаете много добре. Очакваме ви и утре. Довиждане.